14. Скипкърки скара двойка на контролното по антропология, накрая трябвало да гадае отговорите на повече от половината въпроси и събра едва 58%. По висша математика му писаха 4 минус, и то единствено благодарение на последните курсове по математика в гимназията, където бяха учили някои от тези неща. По социология бяхме заедно и писахме едно и също контролно, на което едва вързахме 70%, т.е. 3 минус. Но не бяхме единствените, които имаха проблеми. Рони беше победител на Хартс, ако му вярва човек, за десетина дни бил изкарал $50, само че никой не му вярваше напълно, макар да виждахме, че печели, но училище губеше по всички параграфи. Изкара 2 на контролното по френски, издани се на съчинението по английски в общия ни курс. Кой се интересува от вратовръзки, беше коментарът му. Аз ям в Макдоналдс и едва издрапа на контролното по история в друг поток благодарение на записките на един от своите поклонници, набързо прегледани точно преди часа. Кърби Маклендън спря да се бръсне и започна да си гризе ногтите в промеждутъците, докато се раздаваха картите. Освен това почти заряза ходенето на лекции. Джак Фрейди се умя да убеди своя съветник звезда, че непременно трябва да се отпише от часовете по статистика, макар че срокът за избиране на предмети вече официално бе приключил. Поразплаках се, делово ми съобщи Джак, късно една нощ, като гонехме кучката. Научих се да го правя в актьорския клуб. Звезда, всеки студент в Америка има личен съветник, който контролира учебния процес. Б. П. Р. След някой и друг ден Ленидория похлопа на вратата ми една вечер, докато кълвях нейто отдавна си бе легнал и спеше дълбокия спокоен сън на чистата съвест, и ме попита дали искам да му напиша една курсова работа за Криспус Атикус звезда. Щял добре да ми плати, имал $10 от играта. Аз се извиних, че не мога да му помогна. И аз не си бях написал домашните. Лени кимна и се изниза. Звезда избягал на Северроп, един от първите убити във войната за независимост през 1770 година. В бостънското клане около 1723-1770. Б. П. Р. Цялото лице на Ашли Рей е пламна в ужасно акне, една нощ след катастрофалната загуба на почти $20 марксете. Пиер стана да се разхожда на сън, а брат Уидърспун се сби с един младеж от първия етаж. Момчето пуснало някаква безобидна шегичка, брат после сам си призна, че била безобидна, но брат, който от 4 дни игри 3 пъти отнесъл дамата пика и искал да разкваси пресъхналото си от цигарения дим гърло с една кола от автомата, на първия етаж, хич не бил в настроение за шеги. Обърнал се, запратил неотворената кутия в най-близкото кошче за буклук и се хвърлил да налага младежа. Счупил му очилата, разклатил му един зъб. И така брат Уидърспун, човек инак не по-опасен от циклостила в библиотеката, бе първият от нас, който бе подложен на дисциплинарно наблюдение. Канех се да се обадя на Ан Мари и да й кажа, че съм срещнал едно момиче и излизам с него, но на фона на всичко останало тази задача ми се струваше неимоверно тежка. Щеше да ми коства огромно усилие на волята. Вместо това предпочетох да се надявам, че тя ще ми пише писмо, в което ми казва, че вече е време да започнем да излизаме с други хора. Да, ама тя ми писа колко е мъчно за мен и как ми е приготвила нещо специално за Коледа. Което най-вероятно означаваше пуловер с коледен елен. Ан Мари беше майсторка на пуловерите с елени, както и на бавните, галещи чеки. Пращаше ми и своя снимка, на която беше с къса пола. Като я погледнах, вместо да се възбудя, се почувствах уморен, виновен и измамен. Карл също ме караше да се чувствам измамен. Аз просто исках да се понатискаме, а не да си променям целия шибан живот. Или пък нейния, да му се не види. Но вярно, харесваше ми. Много. Тази усмивка и тази духовитост. Обещаващо е, бе казала, обменяме информация като луди. След около седмица на връщане от стола, където бяхме заедно на обедната смяна на конвейера, срещнах Франк Стюарт, който умряло се влачеше по коридора с куфър в ръка. Франк бе от Западен Мейн, от едно от онези градчета, които всъщност си бяха жива гора, и имаше толкова силен акцент, че с нож да го разрежеш. Не го биваше много на Хартс, обикновено го докарваше втори или трети с малка разлика от губещия играч, но инак беше ужасно точен тип. Винаги се усмихваше. Поне до преди онзи следобед, когато го срещнах на стълбището с огромния куфър. Франк, в друга стая ли се местиш?
Попитах, макар че се досещах какво става, като го гледах такъв сериозен пребледнял, с наведена глава. Ами, не, заминавам си. Получих писмо от мама. Отворило се място за економ в един от големите езерни курорти по нашия край. И аз се навих. Тука и без това само си губя времето. Ами, не го губиш? Бях малко стреснат. За Бога, Франки, тук получаваш висше образование. Да, ама не, там е работата. Коридорът беше мрачен и тънеше в сенки, навън валеше. И все пак ми се стори, че Франки поруменя. Мисля, че се срамуваше. Подозирам, че именно заради това бе решил да си тръгне насред седмицата, когато общежитието беше най-пусто. Само играя карти. При това не много добре. А и съм зле по всички предмети. Не може да си чак толкова зле. Сега е 25 октомври. Знам. Ама аз не съм толкова умен. И в училище не бях от най-схватливите. Мен ми трябва да си седна на задника и да се задълбая като с шило за лед. Ама не съм пробил дупката, а нали знаеш, като няма дупка в леда, няма и риба. Та за това си отивам, Пит. Мисля сам да напусна, преди да ме изхвърлят през януари. И се помъкна надолу по стълбите, стиснал грамадния куфър за страничните дръжки. Бялата мориза призрачно плуваше в полумрака и като минаваше по край окъпания в дъжда прозорец, късо остриганият му перчен блесна като злато. Щом стигна на долния етаж и стъпките му заотекваха в празната сграда, хукнах след него и завиках. Франки! Ей, Франки! Стъпките спряха. В мрака виждах извърнатото му нагоре кръгло лице и беглите очертания на куфъра. Франк, ами казармата? Ако не следваш, ще те взема двойник. Последва дълга пауза, сякаш мислеше какво да ми отговори. Така и не дочаках да го изрече с думи. Отвърна ми с стъпките си. Те отново отекнаха по стълбите. Повече не го видях. Помня, че изплашен стоях на стълбите и си казвах, и с мен може да стане така. И може би вече става така. После пропъдих тази мисъл. Реших, че срещата с Франк, помъкнал куфъра си, е нещо като предупреждение, в което ще се вслушам. Мога да се оправя. До сега се носех по инерция, но вече е крайно време да включа моторите. Но от дъното на коридора долитаха радостните крясъци на Рони, че гони кучката, което означаваше, че мръсницата тък му е изскочила наяве, и аз реших, че е най-добре да сложа началото до вечера. Тогава ще имам достатъчно време отново да запаля прословутите мотори. А след обед ще изиграя последната игра на Хартс. Последните две игри. Или 40. 15. Много години по-късно си дадох сметка за ключовата част от последния си разговор с Франк Стюарт. Аз му казах, че не може да е чак толкова зле, а той ми отговори, че не бил толкова умен и това била причината. Но не бяхме прави. Оказа, че наистина е възможно за кратко време напълно да излезеш от релси, при това може да се случи не само на по-бавните студенти, но и на отличници като мен, Скип и Марксете. Пиер. Дълбоко в себе си сме таяли мисълта, че можем да се размотаваме, след това изведнъж да наваксаме, после пак да се размотаваме, пак да форсираме, както бяхме правили години наред в позаспалите провинциални гимназии в родните си градове. Но както изтъкна Емилото Диърборн, тук не сме в гимназията. Както вече ви казах, от 32-ма първокурсници на нашия етаж в Чемберлейн общо 33-ма души, ако броим Емилото. Но той изобщо не се поддаваше на очарованието на Хартс, които бяха записали зимния семестър, за летния останаха само 15. Това обаче изобщо не означава, че 19-те, които напуснаха, бяха все тъпанари, ни най-малко. В действителност най-умните момчета от Чемберлейн Трето Римско през есента на 1966 може би бяха именно онези, които се преместиха преди изключването да се превърне в реална опасност. През първата седмица на ноември Стифок и Джак Фрейди, които живееха в края на коридора от нашата страна, се преместиха в Чадбърн, като в формулярите под причина посочиха разсейване. Когато служителят по настаняването ги попитал какво имат предвид, те обяснили, че не било нищо особено, редовните разговори по цяла нощ, мамби с паста за зъби, обтегнати отношения с неколци на съседи. Като поразмислили, добавили, че може би малко прекаляват с играта на карти в читалнята. Били чували, че в чат е по-спокойно, един от няколкото зубърски блока. Двете момчета очаквали, че ще им бъде зададен подобен въпрос и предварително обмислили и репетирали отговора изключително внимателно, сякаш подготвяли доклад за упражнение.
Нито Стив, нито Джок искали играта на Хардс да бъде насилствено прекратена, тъй като това можело да им навлече недоволството на хора, които смятат, че всеки трябва да си гледа своята работа. Просто искаха на всяка цена да се махнат от Чемберлейн Трето Римско, докато все още можеха да спасят стипендиите си. 16. Слабите контролни и лошите домашни обаче не бяха нищо особено. Втората серия колоквиуми беше истинска катастрофа. Аз изкарах 6 минус на съчинението по английски, което писахме в час, и 3 минус по история на Европа, но на тестовете по социология и по геология ми писаха двойки. По социология за малко щях да хвана 3, но по геология не знаех абсолютно нищо. Скип получи двойки по антропология, по история на колониите и по социология. По висша математика върза 3, но и там картинката никак не била розова, както ми обясни, а на съчинението по английски изкара 5. Единодушно стигнахме до извода, че животът щеше да е 100 пъти по-лесен, ако имахме само класни упражнения и трябваше да пишем теми, естествено далеч от читалнята на третия етаж. С други думи, мечтаехме си за гимназията, без изобщо да си даваме сметка за това. А не, стига толкова, заяви въпросната петъчна вечер Скип. Виж, Питър, аз се предавам. Въобще не ми дреме нито за скапаното висше образование, нито за тъпата диплома, дето ще си я провеся над камината, но направо ще почина, ако трябва да вися на боулинга в Декстърсонията паци, докато ме приберат в казармата. Беше седнал на леглото на Нейт, а в това време съквартирантът ми беше в двореца в равнините да яде риба, обичайното меню в петък вечер. Прекрасно е, че някой на етажа имаше апетит. Във всеки случай изключено бе да се води подобен разговор в присъствието на Нейт. Тази провинциална мишка и мой съсед по неволя смяташе, че се е представил доста добре на колоквиумите, само петици и шестици. Не че щеше да каже нещо, ако беше свидетел на нашия разговор, но щеше да ни изгледа така, сякаш нямаме капка здрав разум. Щеше да реши, че макар и да не сме виновни, сме морално слаби. И аз побързах да го подкрепя, но в този миг от другия край на коридора долетя ужасяващ стон. Мамка му, който моментално разгадахме, тък му пробутаха кучката на някого. Спогледахме се. За Скип не съм сигурен, макар да бе най-добрият ми приятел в университета, но аз продължавах да смятам, че още има пък и защо не. Винаги съм имал време в излишък. Скип се подсмихна. И аз се подсмихнах. Скип се разхили. Аз веднага взех да му пригласям. Майната му, какво толкова, рече той. Само тази вечер, допълних. Утре отиваме заедно в библиотеката. И засядаме над книгите. Цял ден. Обаче сега. Отиваме да гоним кучката. Скип стана. Така и направихме. И не бяхме единствените. Това не е никакво оправдание, де, знам, просто разправям какво се случи. На другия ден бях сутрешна смяна с Карл и докато стояхме на конвейера, тя изведнъж изтърси. Чувам, че във вашия блок се вихри някаква бясна игра на карти. Вярно ли е? Май да. Тя ме погледна през рамо и се усмихна. С онази усмивка, която винаги си представям, като се сетя за Карл. И до ден днешен. Хардс, гоните кучката? Хардс, гоним кучката. Чувам, че някои момчета направо са си сложили главата в торбата и са го закъсали с бележките. Абе май си права. По конвейера не се задаваше нищо, нямаше пукнат поднос. Забелязал съм, че винаги когато ти трябва малко олелия, цари пълно затишие. А ти как си с бележките? Не че ми е работа, просто искам. Да бе, да, информация. Аз съм добре. Освен това съм решил повече да не играя. Тя пак се усмихна с онази усмивка, естествено, че още си я спомням, на мое място и вие щяхте да си я спомняте. Тръпчинките, леко извитата долна устна, която знаеше такива чудни неща за целувките, игривите сини очи. В онези времена. В онези времена момичетата въобще не знаеха какво става в мъжките общежития отвъд фоайето. Както и обратното, разбира се. И все пак имам усещането, че през октомври и ноември 1966 година Карл виждаше много неща, много повече, отколкото аз самият. Разбира се, не беше луда, тогава все още не. Виетнамската война се превърна в лудост, в нейна лудост. Както и в моя. Както и на Скип. И на Нейт. Хардс беше нищо, повярвайте ми, просто лек земен трус, който затръшва вратите, разклаща чашите на поличките и ги кара да звънят.
Убийственото земетресение, апокалиптичният трус, тепърва предстоеше. 17. Бари Марго и брат Уидърспун се бяха абонирали за местния вестник новини от дери и до вечерта вестниците им успяваха да обиколят целия трети етаж. Намирахме остатъците в читалнята, като се събирахме за вечерната игра на карти, страниците бяха разкъсани и разбъркани, а в кръстословицата се различаваха поне 3-4 почерка. Снимките на Линдън Джонсън, Рамзи Кларк и Мартин Лутър Кинг вече бяха разкрасени с мастилени мустаци някой, така и не разбрах кой, неизменно слагаше огромни завити рога на вице-президента Хъмфри, а отдолу с дребни печатни букви изписваше Хуберт Дявола. Новините бяха за войната и представяха всекидневните бойни събития във възможно най-добрата им светлина, а новините за антивоенните протести изтикваха на възможно най-забутеното място. Чак след календара на общинските прояви. Но с всеки изминат ден все по-често се улавяхме, че докато някой бърка и раздава картите, вместо да обсъждаме филми, момичета или лекции, говорим за Виетнам, колкото и добри да бяха новините, колкото и много да бяха жертвите от виетнамска страна, все се намираше по някоя снимка на изтерзани американски войници след атака или на разплакани виетнамчета на фона на опожареното им село. Все се промъкваше по някоя тревожна подробност, обикновено потулена към края на смъртната хроника, както я наричаше Скип, като онази история за децата, които загинаха, като нападнахме патрулните катери в Делтата. Нейт, естествено, не играеше карти. Нито пък обсъждаше плюсовете и минусите на войната, съмнявам се дали знаеше, не че аз знаех, че Виетнам е бил някога френско владение, или пък какво е станало с Мосиотата, които са извадили лошия късмет да се сварят в крепостния град Диен Биен Фу през 1954, да не говорим пък за онези, на които може би вече им е било хрумнало, че е крайно време президентът Диен да се преселва в безкрайните небесни оризища, че да може Нгуен Каоки и генералите да вземат властта. Нейт си знаеше, че няма лични сметки за уреждане с уния в Конг, както и че в близко бъдеще няма да дойдат в Марс Хил или Прес Кайл. Абе, кретен, въобще ли не си ли чувал за теорията на доминото? Запита го един следобед дребен веселяк първокурсник на име Николас Праути. Моят съквартирант вече много рядко се завърташе в читалнята на третия етаж, отдавайки предпочитанията си на далеч по-тихата читалня на втория етаж, но този ден се беше отбил за малко. Нейт изгледа Ник Праути, син на ловец на рации и възторжен последовател на Рони Маленфант, и въздъхна. Когато плочките се подредят, излизам от стаята. Мисля, че е много скучна игра. Това е моята теория на доминото. И ме стрелна с поглед. Аз извърнах очи възможно най-светкавично, но не успях да се скрия от посланието и не мога да разбера на тебе какво ти става. После се повлече с пухкавите си пантофи към стая номер 302 да получи още малко, с други думи, отново да поеме предначертания курс от подготвителните курсове към истинската стоматология. Райли, твоят съквартирант е пълен идиот, знаеш ли? Отбеляза Рони. Беше захапал цигара. Драсна кибритената клечка с една ръка, стар негов трик, студентите, които са твърде грозни и груби, за да правят впечатление на момичетата, владеят какви ли не трикове, и си запали. Не, моето момче, мислено отвърнах аз, Нейт си е добре. Пълните идиоти сме ние. За миг изпитах истинско отчаяние. В този миг си дадох сметка, че съм затънал в ужасна каша и нямам никаква представа как ще се измъквам от нея. Усетих, че Скип ме гледа, и ми се стори, че ако метна картите в лицето на Рони, стана и си изляза, той ще ме последва. Най-вероятно с огромно облегчение. Но усещането премина. Също толкова бързо, колкото се бе появило. Нейт си е добре, отвърнах. Просто е малко шантав, това е. Малко шантав комунист, уточни Хюбренан. По-големият му брат беше във флота и наскоро изпратил известие, че се намира в Китайско море. Хю не можеше да понася пацифистите. Като републиканец голдуотарианец аз трябваше да съм на същото мнение, но Нейт бе започнал да ми влиза под кожата. Разполагах с какви ли не готови фрази, но не можех да изтъкна никакви реални аргументи в полза на войната. Нито пък имах време да съчиня някакви. Не можех да си науча по социология, камо ли да седна да се занимавам с външната политика на Америка. Почти съм сигурен, че точно същата вечер се обадих на Ан Мари Суси.
Телефонната кабина срещу читалнята беше свободна, имах цял джоб монети от последните си победи във войната на Хартс и в миг ми хрумна, че подходящият момент най-сетне е дошъл. Избрах номера по памет, макар че малко се замислих над последните четири цифри, дали беше 8146 или 8164. И като чух гласа на телефонистката, пуснах три монети по 25 цента. Изчаках едно позвъняване, след което треснах слушалката и бързо си прибрах монетите, които апаратът изплю. 18. Ден-два след това, малко преди Хелоуин, Нейт се здоби с плоча на някакъв тип, за когото почти не бях чувал, Филокс Звезда. И този пееше кънтри, ама не беше от ония, дето дрънкат на банджото до безсъзнание и дето се появяваха на времето по фолклорните фестивали. Обложката, на която бе изтипосен дрипав уличен музикант, седнал на някакъв тротуар в Ню Йорк Сити, хич не се връзваше с другите плочи на Нейт, Дин Мартин в смокинг, на вид леко пинал, Мич Милър с комерциалната си усмивка, Даяна Рини с моряшката си блуза и нахалната матроска шапка. Плочата на Окс се наричаше «Няма повече да марширувам». Дните се скъсяваха и времето застудяваше, а Нейт я въртеше все по-често и по-често. И аз почнах да си я пускам, а той като че ли нямаше нищо против. Звезда, певец и автор на протестни кънтри песни през 60-те, приятел на Боб Дилан. Б. П. Р. В гласа на Окс се таеше някакъв объркан гняв. Подозирам, че ми е допадал, защото и аз самият се чувствах доста объркан. Малко напомняше на Дилан, но не се изразяваше толкова сложно и показваше гнева си по-ясно. Най-хубавата песен в албума, и най-тревожната, беше едноименната песен от заглавието. В нея Окс не просто намекваше, а директно заявяваше, че войната не си струва, че никоя война не си струва. Дори когато си струва, пак не си струва. Тази идея, съчетана с образа на хилядите и десетките хиляди млади хора, които отказваха да подкрепят Линдън Джонсън и натрапчивата му мания за война, въздействаше на въображението ми по начин, нямащ нищо общо нито с историята, нито с политиката, нито с разумните аргументи. Убил съм сигурно милиони и пак ме викат да замина, но няма повече да марширувам, носеше се гласът на Окс отговорителчето на скъпарския малък грамофон на Нейт. С други думи, стига вече. Стига сте слушали, стига сте правили каквото ви казват, стига сте играли по тяхната свирка. Те я свирят отдавна, а сега кучката гони вас. И може би за да покажеш, че сериозно вярваш в тези неща, търсиш някакъв символ на своята съпротива, нещо, което отначало ще очуди останалите, а после може би и те ще се закичат с него. Ден-два след Хелоуин Нейт Хопънстант ни показа кой щеше да е този символ. Откритието започна с един от онези смачкани вестници, захвърлени в читалнята на третия етаж. 19. Майка му стара, я вижте тука! Възкликна Били Марчант. Тък му бяха свършили играта, Харви Туилър бъркаше картите, Ленидор я смяташе резултата, а Били се възползваше от предоставилата му се възможност набързо да прегледна местните новини. Кърби Маклендън, небръснат и непрестанно разтърсван от тикове, вече на път да се запознае с детския аспирин, за който споменах, надникна през рамото му. Били се отдръпна от него и размаха ръка пред носа си. Господи, Кърб, кога си се къпал за последен път? На деня на Колумб Звезда? Или на 4 юли? Звезда – официален празник в САЩ, който се чества на 12 октомври в памет на акостирането на Христофор Колумб на Карибските острови на 12 октомври 1492 година. Б. П. Р. Кърби не обърна никакво внимание на тази забележка. Я да видя. Еба си, това е хръц-хръц. Сразен от мисълта, че Стоук се е прочул във вестника. Рони Маленфант скочи толкова рязко, че прекатури стола. Снимка на студенти в новините с изключение на спортната страница, разбира се, се появяваше само когато якоя бяха загазили. Около Кърби се насъбраха още хора, включително Скипиас. Младежът на снимката наистина беше Стоукли Джонс Трето Римско, в това нямаше никакво съмнение, при това не беше сам. Другите стояха по-назад и лицата им почти се губеха на размазаната вестникарска снимка, но не съвсем. Боже, това май е Нейт, изтърси Скип. Беше доста развеселен и същевременно изненаден. А това тук, точно над него, е Карл Джербър, едва се умях да изрека с странно променен глас.
Това яке с надпис Харуичка гимназия на гърба ми беше добре познато, както и русата конска опашка, която се спускаше на дяката, както и избелелите джинси. Да не говорим за лицето. Макар и полуизвърнато и засенчено от плакат САЩ вън от Виетнам. Не можех да не го позная. Моето гадже. За пръв път чух устата си да изрича думата гадже по адрес на Карл, макар че поне от няколко седмици си мислех за нея именно по този начин. Полицията разпръсва протестиращи срещу задължителната мобилизация, пишеше под снимката. Не се цитираха имена. Според статията десетина студенти от Мейнския университет се събрали пред сградата на Федералната управа в центъра на Дери. В продължение на един час протестирали пред входа на наборната комисия, пели песни и скандирали лозунги, някои от тях неприлични. Наложило се да бъде извикана полиция и отначало не били предприети никакви действия, но изведнъж в отговор на първата се образувала втора демонстрация, участниците били предимно строители в обедна почивка. Те на свой ред заскандирали лозунги и макар че в новините не се уточняваше дали са били неприлични или не, можех да си представя как са вина нашите да си вървят в Русия и къде да си заврат плакатите, като свършат да ги използват, плюс точни инструкции къде се намира най-близката бръснарница. Когато демонстрантите на свой ред се разкрещели на работниците, които пък взели да ги замерят с плодове, полицията най-сетне се намесила. Под предлог, че нямали разрешение ченгетата от Дери очевидно не бяха и чували за правото на американците да се събират мирно, обградили децата и ги закарали в полицейското управление на Уичам Стрит, където направо ги освободили да си вървят. Според цитираното изказване на някакъв полицай, просто искахме да ги измъкнем от неприятната ситуация. Ако се върнат, значи са по-глупави, отколкото изглеждат. Снимката не се различаваше много от онези по време на мирния протест в East Annex срещу Coleman Chemicals. Полицаите отвеждат протестантите, а строителите след година щеше да излезе мода да носят американски флагчета на каските си злорадстват, доволно се хилят и размахват юмруци. Обективът бе уловил едно ченге, застинало посягайки към Карл, а Нейт, който стоеше точно зад нея, сякаш въобще не представляваше интерес за блюстителите на реда. Други двама бяха заградили стол от Джонс от двете му страни, той беше с гръб към обектива, но патериците недвусмислено го издаваха. И ако това не е достатъчно доказателство за самоличността му, саморъчно изрисуваното пилешко краче на гърба му се виждаше съвсем ясно. Глей го, тъпака! Изграчи Рони, който изкара двойки на два от последните четири колоквиума, имаше нахалството да нарича всички тъпаци. Няма ли си друга работа? Скип не му обърна никакво внимание. Нито пък аз. Дрънканиците на Рони вече не ни правеха никакво впечатление. Бяхме омагьосани при вида на Карл. И Нейт Хопън станд на заден план, който гледаше как отвеждат демонстрантите. Нейт беше както винаги спретнат, с блуза с надпис Ivy League и джинси с маншети и ръб. Нейт застанал точно до строителите, които злорадо размахваха юмруци, но не му обръщаха абсолютно никакво внимание. И ченгетата не му обръщаха абсолютно никакво внимание. Никой от тях не знаеше, че моят съквартирант наскоро бе станал поклонник на бунтарски настроения господин Филакс. Незабелязано се промъкнах до телефонната кабина и позваних в общежитието Франклин, втори етаж. Вдигна някакво момиче от читалнята и като попитах за Карл, ми обясни, че била отишла в библиотеката да учи с Либи Секстън. Пит ли се обажда? Аха. Оставила е бележка за теб на стъклото. Тази практика беше много популярна по онова време. Пише, че ще ти се обади по-късно. Добре, благодаря. Скип ме чакаше навън и нетърпеливо ми правеше знаци да побързам. Тръгнахме да видим Нейт, макар да знаехме, че местата ни на масите за игра веднага ще бъдат заети. В конкретния случай обаче любопитството надделя над картоиграческата мания. Нейт не се развълнува много-много, като му показахме вестника и го заразпитвахме за вчерашната демонстрация, но той и без друго рядко показваше признаци на емоция. Във всеки случай усетих, че е нещастен, може би дори потиснат. Не можех да проумея защо, нали в крайна сметка всичко бе завършило благополучно, всички бяха на свобода, а във вестника не се споменаваха никакви имена. Тък му бях стигнал да извода, че сигурно си въобразявам и преувеличавам обичайната му мълчаливост, когато Скип изведнъж изтърси. Какво те мъчи сега? Тонът му издаваше нещо като неловка загриженост.
При този въпрос долната уст на Нанейд заигра, но само за миг. Той се наведе над старателно подреденото си бюро. Моето вечно бе затрупано с минимум 19 пласта буклук и измъкна носна кърпичка от кутията, която държеше до грамофонните плочи. Дълго и старателно си издуха носа. Когато най-сетне свърши, се беше овладял, но в очите му се четеше някаква тъга и объркване. Изпитах, колко подло, известна радост. Понеже това бе доказателство, че не е нужно непременно да си пристрастен играч на хартс, за да имаш проблеми. Човешката природа е толкова гадна понякога. Отидох с Столк, Харис Видровски и още няколко момчета. А Карл беше ли с вас? Поисках да зная. Той поклати глава. Мисля, че беше Джордж Джилман и неговите хора. Бяхме общо 5 коли. Нямах представа кой е този Джордж Джилман, но това никак не ми попречи мислено да изпратя по негов адрес отровна стреличка на болезнена ревност. Хари и Столк са в комитета за съпротива. И Джилман. Както и да е, отидохме. Комитет за съпротива ли? Прекъсна го Скип. Това пък какво е? Клуб, отвърна Нейт и въздъхна. Те си мислят, че е нещо повече, особено Хари и Джордж, те са огън, но то си е просто клуб, както клуб е по средновековна драма или като мажоретките. После обясни, че бил отишъл, понеже било вторник, а във вторник след обед и без друго няма лекции. Никой не издавал заповеди, нямало клетви за вярност и петиции, никой не ги карал на сила да протестират, ни помен от воинския жар на баретите, който постепенно завладя протестните демонстрации в по-късните години. Според Нейт, като слезли от колите, Карл и другите все се смели и се побутвали с плакатите. Смели се. Смели се Джордж Джилман. Насочих към невидимия враг поредната ревнива стреличка с отровна злоба. Като стигнали до сградата на федералната управа, някои започнали да протестират и да обикалят около входа на наборната комисия, а други застанали отстрани. Нейт бил сред онези, които не марширували. Докато ни разказваше тази подробност, иначе спокойното му лице отново се сгърчи в мигновена конвулсия, която при някое по-малко сдържано момче бих възприел като израз на истинско нещастие. И аз се канех да марширувам с тях. През целия път си мислех как ще марширувам. Беше толкова вълнуващо, бяхме се натъпкали 6 души в Сааба на Харис Видровски. Страхотно пътуване. Хантер Макфейл. Познавате ли го? С Скип поклатихме глави. Мисля, че и двамата бяхме малко слисани от откритието, че собственикът на Запознайте се страни Лоес и Даяна Рин и пее моряшки песни води таен живот, включително има връзки с хора, които са обект на интерес от страна на полицията и за които пише във вестника. Те Джордж Джилман са основатели на комитета. Във всеки случай Хантер държеше патериците на Столк през прозореца, защото вътре беше претъпкано, и всички пеехме няма повече да маршируваме и си говорехме как ако се съберат достатъчно хора, наистина можем да спрем войната, с изключение на Столк, де. Той само си мълчи. Значи така, мислено отбелязах. Дори и с тях мълчи. Освен ако не реши, че моментът е подходящ за кратка лекция на тема за свидетелстване на подкрепа. Само че Нейт не се интересуваше от Столк. Той се интересуваше от себе си. Размишляваше над необяснимото нежелание на краката си да отнесат сърцето му там, където то купнееше да бъде. И през целия път си викам, и аз ще марширувам, и аз ще марширувам с тях, защото така трябва. Поне аз лично мисля, че трябва. И ако някой ми посегне, няма да бия, също като онези на мирните протести по учрежденията. Те спечелиха, значи и ние може да спечелим. Той ни изгледа. Искам да кажа, че никога не съм се съмнявал в това, разбирате ли? Аха. Отвърна Скип. Разбирам. Но като стигнахме там, не можах. Помагах им да държат плакатите, на които пишеше спрете войната, САЩ вън от Виетнам и върнете момчетата у дома. С Карл помогнахме на Столк така да нагласи своя, че хем да го носи, хем да си държи патериците. Но аз не можах да се накарам да взема плакат и да тръгна с тях. Стоях на тротуара с Бил Шадо и Кикери Морин и едно друго момиче, Лорли МакГинис. С нея сме екип на лабораторните упражнения по ботаника. Той измъкна вестника от ръцете на Скип и се взря в снимката, сякаш да се увери, че това наистина се бе случило. Собственикът на Ринти и приятелят на Синди наистина бе ходил на антивоенна демонстрация. Въздъхна и пусна вестника на пода. Подобен жест бе толкова нетипичен за него, направо умът ми не го побираше. Мислех, че ще протестирам с тях.
искам да кажа, защо иначе съм там. През целия път от Оронон нито за миг не съм се съмнявал. Той ме изгледа жално, почти умолително. Кимнах, сякаш много добре го разбирах. Но после не можах. Не знам защо. Скип седна до него на леглото му. Нейт го погледна, после извърна глава в страни. Ръцете му бяха толкова малки и спретнати, като целият Нейт, с изключение на ноктите. Те бяха изгризани чак до живеца. Добре, де, най-сетне заяви, сякаш Скип бе изрекал въпроса гласно. Знам защо. Оплаших се да не ни арестуват. Тогава във вестниците щеше да се появи снимка как ме арестуват и нашите щяха да я видят. Последва дълга пауза. Горкият Нейт се опитваше да изрече и останалото. Задържах игличката на грамофона над първата бразда на вече въртящата се плоча, за да видя дали ще се умее. Най-сетне събра сили. Че майка ми ще види. Всичко е наред, Нейт, опита се да го успокои Скип. Не мисля, с разтреперен глас отвърна моят съквартирант. Не смееше да погледне Скип в очите и седеше на леглото, без да помръдва, с изпъкналите си пилешки ребра и бялата си кожа на истински янки, с долнището на пижамата и с синята си шапчица на подвокурсник и втренчено разглеждаше изгризаните си ногти. Не обичам да споря за войната. Хари обича. И Лорли. А Джордж Джилман, мили Боже, веднъж като почне и няма спиране, и повечето хора в комитета са така. Но като опре договорене, аз съм повече като Столк, отколкото като тях. Никой не е като Столк, вметнах. Спомних си как го срещнах на алеята с червените плочки. Аз му казах, абе я не се връзвай, а господин подкрепа ми отвърна, що направо не ме изядеш? Нейт продължаваше да се взира в изгризаните си ногти. Аз лично смятам, че Джонсън праща американски младежи да мрът безпричинно. Не заради някакъв империализъм или колониализъм, както смята Хари Свидровски, въобще не става дума за никакъв изъм. Мисля, че Джонсън просто се е объркал и нещата вече му се смесват, Дейви Крокет звезда, Даниел Булун звезда звезда и нью-йоркските янки. А щом смятам така, значи трябва да го кажа гласно. И трябва да се опитам да го спра. Така са ме учили в училище, в църквата и дори в проклетите бойскаутс. Редно е да въставаме срещу неправдата. Ако видиш, че някой прави нещо лошо, да речем някой голям бие някой малък, трябва да се възпротивиш и най-малкото да се опиташ да му попречиш. Но аз се страхувах, че майка ми ще види във вестника как ме арестуват и ще се разплаче. Звезда легендарен американски изследовател пионер, политик 1786-1836, известен с преувеличаването на подвизите си, за да се издигне в политическата кариера, сенатор в Конгреса. Б. П. Р. Звезда звезда пионер изследовател на щата Кентъки 1734-1820, Б. П. Р. Нейт вдигна глава и чак сега видяхме, че самият той плачеше. Съвсем мъничко, просто миглите и очите му бяха леко увлажнени, което за него беше много нещо. Направих и друго откритие. Вече знам какво значи онова нещо на якето на Столк Джонс. Какво? Полюбопитства Скип. Комбинация от две букви от британската морска азбука. Гледайте. Нейт се изправи и долепи босите си пети. Вдигна лявата си ръка право нагоре към тавана, а дясната опана надолу, към пода, тъй че двете му ръце образуваха права линия. Това е Н. После изпъна ръце в страни от тялото под ъгъл 45 градуса. Сега разбрах, че наложени една върху друга, двете комбинации образуваха точно символа, който бе изрисуван на гърба на старото яке на Столк. А това е Ди. Н. Ди, повтори Скип. И какво значи това? Съкръщение от ядрено разоръжаване звезда. Символът е измислен през 50-те години от Бъртран Тръсел. Той нарисува знака на гърба на тетрадката си, Л. И го е кръстил знака на мира. Звезда от нуклеер дисарма Монтанго. Б. П. Р. Маняшко, коментира Скип. Нейт се ухили и изтри очи. И аз така смятам. Много е свежо. Поставих игличката в браздата на грамофонната плоча и се заслушахме в Филокс. Или взехме да се кефим, както казвахме едно време в Атлантида. 20. Читалнята в средата на Чембърлейн Трето Римско се бе превърнала в нещо като Юпитер за мен, зловеща планета с огромна притегателна мощ. Но тази вечер устоях на изкушението и вместо това се вмъкнах в телефонната кабина и отново позваних в Франклин. Този път намерих Карл. Всичко е наред, каза тя и се позасмя.
Нищо ми няма. Едното ченге дори ме нарече млада дама. Представяш ли си, Пит? Исках да попитам, а той е джилман колко загриженост проявява към тебе. Но макар и едва на 18, вече знаех, че не се прави така. Трябваше да ми се обадиш. Може би аз щях да дойда с теб. Щяхме да вземем моята кола. Карл се засмя, смехът ти беше очарователен, но доста ме обърка. Какво? Казвам да бяхме отишли на антивоенна демонстрация с старо комби с лепенката от предизборната кампания на Голдуотър на бронята. Струва ми се, че това вече си беше смешно. Мислех, че си имаш друга работа. Това пък какво значи? Все едно не знаех. През стъклото на телефонната кабина и вътрешния прозорец на читалнята виждах съквартирантите си как играят карти, обвити в цигарен дим. И макар вратите да бяха затворени, пронизителните писъци на Рони се чуваха чак тук. Гоним кучката, момчета, шершева мела мръсницата Нойре, ей сегичка ще ни падне. Ами да учиш или да играеш хартс? Да учиш, надявам се. Едно момиче от нашия етаж излиза с Ленидоря. Тоест, излизаше преди, когато той още имаше време да излиза. Тя я нарича адската игра на карти. Дразня ли те вече с тия назидания? Не, отвърнах аз, макар да не можех да определя дали ме дразни или не. Може би пък имах нужда някой да ми се поскара. Карл, добре ли си? Последва дълга пауза. Аха, естествено, че съм добре. А онези строители, които... Само дрънкаха. Сериозно, не се тревожи. Но не ми се струваше добре. Пък и той Джордж Джилман ме тревожеше. Той събуждаше у мен тревоги, доста по-различни от онези по повод на Сали, гаджето й. Ти участваш ли в този комитет, дето Нейт ми каза за него? Нещо като комитет за съпротива май беше? Не. Поне за сега. Джордж ме покани да се включа. Той е едно момче от потока по точни науки. Джордж Джилман. Познаваш ли го? Чувал съм за него. Стисках телефонната слушалка с всички сили, сякаш бях залепнал за нея. Той ми каза за демонстрацията. Отидохме заедно с него и с още някакви хора. Аз. Тя млъкна изведнъж и стърси, с най-искрено любопитство, ама ти да не ревнуваш от него. Е, отвърнах внимателно, все пак е прекарал цял следобед с теб. Мисля, че ревнувам от това. Не дай. Той има мозък в главата, при това адски много, обаче никога не се реши и има разкошни огромни сини очи, които никога не те гледат направо. Бръсне се редовно, но все не успява да се избръсне като хората. Въобще не е той основното. А кое тогава? Искаш ли да се видим? Ще ти покажа нещо. Няма да се бавим дълго. Но може би така ще ми е по-лесно да ти обясня. Гласът ти потрепери и в миг проумях, че всеки миг ще се разплаче. Ама какво става? Искаш да кажеш, освен дето баща ми сигурно няма да ме пусне да вляза в къщата, като ме види във вестника? Баз държа, че веднага ще смени ключалките. Ако вече не ги е сменил, разбира се. Сетих за Нейт, който се страхуваше да не би майка му да види снимка, на която го арестуват. На мама доброто послушно студентче прибрано в полицейското, понеже протестирало пред федералната управа без разрешение. Ах, какъв срам, какъв срам! А бащата на Карл? Не беше съвсем същото, но почти. В крайна сметка баща й си беше наше момче, което викнало на кораб стой и отишло във флота. Може да не я забележи. Пък дори да я види, в статията не се споменаваха имена. А снимката? Изрече го търпеливо, сякаш говореше с кръгъл глупак, който не е виновен, че не разбира. Не видя ли снимката? Мислех да й кажа, че лицето й е извърнато и остава в сянка. После се сетих за якето с огромния надпис «Харуичка гимназия», който буквално грееше на гърба. Пък и той и беше баща, за Бога. Колкото и да е извърната, все ще я познае. Може да не й обърне внимание, вяло отвърнах. Да, Мари Скота е чак на другия край на щата. Ти така ли искаш да живееш, Пит? Стараеше се да ми отговаря възпитано, но търпението и вече се изчерпваше. Да правиш разни работи, а после да се надяваш, че хората няма да забележат? Не. Но можех ли да й се ядосам, като се има предвид, че Ан Мари Суси и хабер си няма за съществуването на Карл Джербър? Не мисля. С Карл не бяхме тръгнали да се женим, но въпросът не е в женирбата. Не, Карл, не искам, но... Все пак няма нужда сама да му тикаш проклетия вестник в носа, нали? Тя се засмя.
Този път смехът изобщо не беше толкова весел, но по-добре да се засмее с тъга, отколкото въобще да не се засмее. Няма да ми се наложи. Той сам ще го види. Той си е такъв. Но аз непременно трябваше да отида. Пит. Освен това сигурно ще се запиша в комитета, въпреки че Джордж Джилман има вид на хлапак, когато са спипали да си яде сополите, а Харис Видровски има най-лошия дъх в целия свят. Защото работата е там, че... Разбираш ли? Изведнъж изстреля в ухото ми ядна въздишка, с която сякаш искаше да ми каже, не мога да ти обясня. Слушай, нали се сещаш къде ходим да пушим в почивките? В Холиок ли? Естествено, при кофите за смет. Ще те чакам там. След 15 минути. Става ли? Да. Имам адски много за учене и няма да мога да стоя дълго, но... Просто... Ще те чакам там. Окачих слушалката и излязох от кабината. Ашли Райс стоеше на вратата на читалнята, пушеше и описваше кръгове по пода с крак. Заключих, че има пауза между две игри. Лицето му бе твърде бледо, наболата брада чернееше на лицето му като нарисувана с молив, а ризата му не беше просто мръсна, имаше вид на дреха, която не е свалена с седмици. В широко облещените му очи гореше напрегнат поглед, който сякаш казваше «Внимание! Високо напрежение!» и който в последствие свързвах с пристрастените поклонници на кокаина. Но именно това представляваше тази игра за нас, наркотик. Макар и не като онези, които те превръщат в парцал. Какво става, Пит? Рече Ашли. Да изиграем една-две игрички. Може после, отвърнах и закрачих по коридора. Срещнах Сток Джонс, който тъкмо се връщаше от банята, загърнат в протрита стара хавлия. Патериците му оставяха мокри следи по червения балатум. Дългата му коса беше мокра. Питах се как ли се оправя на душовете. По онова време в обществените бани нямаше никакви парапети и дръжки, каквито в последствие станаха задължителни навсякъде. Но Столк нямаше вид на човек, който с готовност би обсъдил темата. Тази или която и да е друга. Как си, Столк? Подхвърлих. Той не отвърна и ме подмина с наведена глава. Мокрите му кичури бяха полепнали по лицето, стискаше сапуна и кърпата под мишница и си мърмореше под нос. Хръц, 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 въобще не ме погледна. Да, на Сток Джонс винаги може да се разчита да ти скапе настроението. 21. Като стигнах до Холиок, Карл вече ме чакаше. Беше домъкнала няколко кашона от мляко, изхвърлени при кофите, седеше на единия с кръстосани крака и пушеше цигара. Седнах на другия, прегърнах я и я целунах. За миг мълчаливо отпусна глава на рамото ми. Това не беше много в нейн стил, но беше мило. Без да я изпускам от прегръдката си, погледнах звездите. Нощта бе мека за такава късна есен и много хора, най-вече двойки, бяха излезли на разходка, за да се възползват от хубавото време. Чувах как си шепнеха. В столовата над главите ни свиреше радио, чакай, слупи. Сигурно някой от портиерите го беше включил. Карл най-сетне вдигна глава и лекичко се поотдръпна от мен, колкото да ми покаже, че сега мога да си прибера ръката. Всъщност това вече си беше типично в нейн стил. Благодаря, отбеляза. Имах нужда от една прегръдка. Удоволствието беше мое. Малко се страхувам от срещата с татко. Е, не умирам от страх, но мъничко се притеснявам. Всичко ще бъде наред. Не го казах, защото наистина бях на това мнение, как бих могъл да знам подобно нещо, а защото така се казва, нали? Просто така е прието. Въобще не отидох с Хари, Джордж и останалите заради баща си. Не става дума за голямото фройдистко отхвърляне на родителите или нещо такова. Тя хвърли фаса на земята и по червената настилка се посипаха рояк искри. Извади чантата, която стискаше в скута си, измъкна портмонето си, отвори него и започна да рови из снимките, натъпкани в малките прозрачни отделения. Най-сетне спря, измъкна една и ми я подаде, приведох се напред да я разгледам по-добре на светлината от прозореца на столовата, където портиерите сигурно вече миеха подовете. На снимката имаше 3-11-12 годишни деца, две момчета и едно момиче. И тримата бяха с сини фланелки, на които с червени печатни букви пишеше Стърлинг Хаус. Тримата стояха на някакъв паркинг и се бяха прегърнали, приятелска поза, която ми се стори дори красива. Момичето беше по средата. Карл, естествено. Кой е Сали Джон? Попитах. Тя ме изгледа леко изненадано. Но с онази усмивка. Във всеки случай мисля,
че бях отгаднал кой е. Сигурно този с широките рамене, голямата усмивка и рошавата черна коса. Тя малко ми напомняше за непокорните кичури на Стоук, въпреки че хлапакът очевидно се беше ресал. Потупах с пръст по снимката. Този, нали? Това е Сали, съгласи се тя, после докосна образа на другото момче. То бе зачервено от слънцето, но нямаше загар. Лицето му бе по-тясно, очите леко сближени, а с тази морковено-оранжева коса, остригана като канадска ливада, приличаше на илюстрация на корицата на Saturday Evening Post от Норман Рокуел. Беше леко намръщен, с бръчка на челото. За 12 годишно дете Сали вече имаше доста мускули, докато ръцете на другото момче бяха клющави и дълги. Сигурно и до ден днешен са такива. На ръката, с която бе прегърнал Карл, бе надянал голяма кафява бейсболна ръкавица. Това е Боби, обясни Карл. Гласът ти ми се стори някак променен. Долавях в него особени нотки. Тъга. Но тя продължаваше да се усмихва. Ако е мъчно, защо ще се усмихва? Боби Гарфилд. Първото ми гадже. Мисля, че спокойно можем да кажем и първата ми любов. Едно време тримата с Боби и Сали бяхме най-добри приятели. Не беше толкова отдавна, през 60-та, но сега ми се струва преди 100 години. Какво стана с него? Кой знае защо очаквах да ми каже, че е починал, този с тясното лице и морковената коса. С майка си се преместиха. От време на време си пишехме, но после изгубихме връзка. Нали знаеш, детска работа. Има хубава ръкавица. И пак онази усмивка. Макар очите й да плуваха в сълзи, докато се взираше в старата снимка, онази усмивка не слизаше от устните й. На бялата светлина от флуоресцентните лампи в столовата сълзите й изглеждаха сребърни, като на принцеса от приказките. Тя беше най-любимото нещо на Боби. На времето имаше един играч на име Алвин Дарк, нали? Да, имаше. Е, ръкавицата на Боби беше такава. Модел Алвин Дарк. Моята беше модел Тето Илямс. Струва ми се, че мама се отърва от нея на една разпродажба преди няколко години. А на Боби я откраднаха. Имах чувството, че Карл вече не ме забелязва. Непрестанно докосваше онова слабо, леко смръщено лице на снимката. Сякаш се бе пренесла в миналото. Чувал съм, че при хипноза се постигат подобни резултати с достатъчно податливи пациенти. Уили му я взе. Уили. Уили Шърман. След година го видях да играе с нея, в Стърлинг Хаус. Бях бясна. По онова време мама и татко непрестанно се караха, сигурно вече са били на път да се развеждат, и аз си бях бясна непрекъснато. Беше ме яд на тях, на учителя по математика, на целия свят. Още се страхувах от Уили, но по-скоро ме беше яд. А и освен това този ден не бях сама. Затова се изтъпаних право срещу него и му заявих, че това е ръкавицата на Боби и той трябва да ми я даде. И че имам адреса на Боби в Масачузетс и ще му я изпратя. Уили отвърна, че съм била луда, това си била неговата ръкавица, и ми показа името си, изписано от вътрешната страна. Беше изтрил името на Боби, колкото е могъл, де, и отгоре беше написал своето. Но бе от Боби още си личеше. В гласа й се долови някакво зловещо негодование. В миг прозвуча като на малко момиче. Само че и на вид се смали. Сигурно споменът ми се е изкривил, но не вярвам. Бялата светлина се лееше от столовата, а Карл седеше точно на ръба с сянката и ми изглеждаше на 12 години. Във всеки случай на не повече от 13. Само че не беше успял да изтрие подписа на Алвин Дарк върху джобчето, нито пък да го задраска. И се изчерви. Стана тъмно червен. Като божур. И после, направо да не повярваш, взе, че ми се извини за онова, което ми причиниха с двамата му приятели. Само той ми се извини и мисля, че беше искрен. Но за ръкавицата излъга. Не мисля, че много му е трябвала, беше стара и оръфана и не пасваше на ръката му, но той излъга, за да си я запази. Така и не можах да проумея защо. И до ден днешен не мога. Не разбирам за какво говориш. Как ще разбираш? Всичко се е объркало в главата ми, пък и аз бях там. Майка ми веднъж ми каза, че така ставало с жертви на катастрофи или побоища. Някои неща помня доста добре, най-вече епизодите с Боби, но останалото знам от разказите на други хора по-късно. Значи бях в парка на нашата улица и изведнъж се задават три момчета, Хари Долин, Уили Шърман и още един. На другия не му помня името. И без това няма значение. Пребиха ме от бой. Бях едва на 11, но това въобще не им попречи. Хари Долин ме удари с бейсболна бухалка.
В това време Уили и другият ме държаха, за да не избягам. С бухалка. Ти будалкаш ли ме? Тя поклати глава. Отначало май се шегуваха, струва ми се, но после вече не се шегуваха. Извади ми се рамото. Аз се разпищях, те сигурно са избягали. Останах сама, държах си ръката и бях твърде наранена и твърде. Твърде шокирана, може би. И не знаех какво да правя. Възможно е и да съм се опитала да стана и да се справя самичка, но да не съм могла. Тогава дойде Боби. Изведе ме от парка, после ме вдигна на ръце и ме занесе чак до тях. Носи ме по цялата Броуд Стрийт в един от най-горещите дни в годината. Занесе ме на ръце. Взех снимката от ръцете й, поднесох я на светлината и се поприведох да разгледам момчето с остриганата глава. Тя беше с 4-5 см по-висока от него, а и по-едра в раменете. Погледнах другия юнак, Сали. Он е с рошавата коса и нахилен до ушите като истински американец. Косата на Сток Джонс. Усмивката на Скип Кърк. Можех да си представя как Сали я носи на ръце, при това съвсем спокойно, ама другото момче. Знам, прекъсна мислите ми тя. Не изглежда достатъчно едър, нали? Но ме занесе. Започнах да губя съзнание и той ме занесе. После си взе снимката. А докато той те е носил, онзи другият, Уили, се е върнал и е откраднал ръкавицата. Тя кимна и продължи да разказва историята. Боби ме занесе от тях. Те имаха един стар съсед, Тед, който живееше на горния етаж и който знаеше от всичко по-малко. Той ми намести рамото. Помня, че ми даде колана си да го стискам с зъби. Или може да е бил коланът на Боби. За да уловя болката, така ми обясни. Както и стана. След това стана нещо много лошо. Какво по-лошо от това да те пребият с бейсболна бухалка? В известен смисъл беше по-лошо. Не искам да говоря за тези неща. Тя изтри сълзите си с ръка и продължи да се взира в снимката. След време, точно преди с майка му да напуснат Харуич, Боби наби момчето, което всъщност ме удряше с бухалката. Хари Долин. Карл прибра снимката в мъничкото джобче. Онова, което най-ясно помня от онзи ден, и то е единственото, което си струва да се помни, е, че Боби Гарфилд застана на моя страна. Сали е по-силен, Сали можеше да ми помогне, ако беше там, но не беше. А Боби беше и ме носи на ръце нагоре по целия хълм. Той постъпи правилно. Това е най-хубавото, най-важното нещо, което някой някога е правил за мен в този живот. Разбираш ли, Пит? Да, разбирам. Разбирах и друго. Тя ми казваше почти същото, което чух от Нейт преди няма и час. Че само тя е марширувала. Само тя е имала плакати и наистина е протестирала. Разбира се, Нейт Хопънстант не е бил пребиван от бой от три момчета. И може би именно в това бе разликата. Носи ме нагоре по целия хълм. Винаги съм искала да му кажа колко много го обичам за това, а също и за дето показа на Хари Долин, че човек си плаща, когато наранява хората, особено по-малките деца, които не му мислят нищо лошо. И за това отиде да протестираш. Да, отидох. Исках да разкажа на някого защо го направих. Исках да обясня на някого, който може да ме разбере. Баща ми няма да ме разбере, а майка ми не може да ме разбере. Нейната приятелка Рионда ми се обади и ми каза. Млъкна насред изречението и взе да подмята малката си чанта. Какво ти каза? Нищо. Стори ми се някак отчуждена. Искаше ми се да я целуна или поне да я прегърна, но се страхувах да не разваля онова, което току-що се бе случило между нас. Защото наистина се случи нещо. В историята, която ми разказа, имаше някаква магия. Чувствах го. Протестирах и най-вероятно ще се запиша в комитета за съпротива. Моята съквартирантка казва, че съм ненормална, че никога няма да си намеря работа, ако в студентската ми книжка пише, че съм членувала в комунистическа групировка, но мисля, че все пак ще го направя. А баща ти? Той какво ще каже? Заяви баща ми. Последва кратко мълчание, докато и двамата с Майя ни се опитвахме да смелим онова, което Карл току-що изтърси, накрая тя се разкикоти и заяви. Е, това ако не е фройдистко. Изправи се. Трябва да се връщам да уча. Благодаря ти, че дойде, Пит. Не съм показвала тази снимка никога и на никого. Дори аз не съм я гледала кой знае от кога. Сега се чувствам по-добре. Много по-добре. Радвам се. И аз се изправих. Но преди да си отидеш, искаш ли сега ти да ми помогнеш за едно нещо? Естествено, какво? Ще ти покажа. Няма да се бавим дълго.
Поведох я по край Холиоки нагоре по хълма зад стола. На 200 метра се намираше паркингът Стимпланд за колите на студентите, които нямаха право на лепенки за паркиране първокурсници, второкурсници и повечето третокурсници. Това беше най-популярното място в целия университет за интимни любовни срещи в студеното време, но онази нощ намеренията ми бяха съвсем други. Казали на Боби кой му е откраднал ръкавицата? Нали си му писала? Не виждах смисъл. Известно време вървяхме мълчаливо. После заговорих. Ще скъсам Сан Мари след деня на благодарността. Опитах се да й се обадя, но се отказах. Ако ще късам, май по-добре да й го кажа лично. Не помня да съм стигал до подобно решение. Но съм сигурен, че не го казах просто ей така, заради Карл. Тя кимна, без да ме погледне, и продължи да крачи, стиснала чантичката си. Аз пък прибягнах до телефона. Обадих се на Сиджа и му казах, че излизам с едно момче. Аз спрях. Кога? Миналата седмица. Сега вече вдигна глава. Тръпчинките, леко извитата устна, онази усмивка. Миналата седмица. И не си ми казала? Това си е моя работа. Между мен и Сали. Тоест, не казвам, че той ще тръгне да те преследва с. Тя мълча точно толкова време, че и двамата да си помислим бейсболна бухалка, и продължи, че ще тръгне да те преследва или нещо такова. Хайде, Пит. Ако ще правим нещо, давай да го правим. Само че сега няма да ходя никъде с теб. Наистина имам много за учене. Никъде няма да ходим. Отново закрачихме. По онова време паркингът Стимплант ми изглеждаше направо огромен, имаше стотици коли, паркирани в дълги редици, окъпани в лунна светлина. Почти бях забравил къде съм оставил стария форт на брат ми. А последния път, като ходих в Мейнския университет, паркингът беше може би 3 или 4 пъти по-голям, с място за 1000 и повече автомобили. Времето си минава и всичко се разраства, с изключение на нас самите. Ей, Пит! Продължих да крача. Аха! Не искам да късаш Сан Мари заради мен. Защото подозирам, че ще сме заедно. За кратко. Нали не се сърдиш? Не. Е, думите и малко ме разстроиха, жителите на Атлантида наричаха подобни изказвания студен душ, но не се изненадах особено. Може и така да се получи. Харесваш ми, приятно ми е с теб, но просто ми харесваш, това е всичко, и най-добре да бъдем честни. Тъй че ако предпочиташ да си премълчиш, като се прибереш за ваканцията. И да си имам друго гадже вкъщи. Нещо като резервна гума, ако тази в училище нещо се спука. Тя се стресна, после се засмя. Направо ме разби. Защо? Аз не знам, Пит. Но наистина много ми харесваш. Тя спря, обърна се към мен и обви врата ми с ръце. Застанали сред редиците коли, известно време се целувахме, колкото да спрет на доста приличен бастун, и съм почти сигурен, че тя усети. Накрая ме целуна лекичко по устните и продължихме да вървим. А какво каза Сали? Сигурно не трябва да те питам, но... Но искаш информация, отсечено завърши тя с тона на номер 2 от сериала. После се засмя. Малко тъжно. Мислех, че ще се ядоса, или дори ще се разплаче. Сали е огромен и всичките футболисти, с които играе, се страхуват от него, но веднага му личи какво чувства. Във всеки случай не очаквах да посрещне новината с облегчение. С облегчение. С облегчение. Вече месец и повече се срещал с някакво момиче от Бриджпорт, само че мамината приятелка Рионда ми каза, че всъщност не била момиче, а жена на 24-5 години. Горкият, нищо няма да излезе и само ще се разочарова, отбелязах, надявайки се, че думите ми ще прозвучат равнодушно. Всъщност бях изключително доволен. Естествено, че ще съм доволен. Ако горкичкият проклет Джон Саливан с златното сърце е решил да се забърка в сантиментална боза ала някое кънтри, е какво пък, на 400 милиона червени китайци хич не им пука, да не говорим за мен. Вече почти бяхме стигнали до колата. Чисто и просто купчи на старо желязо като всички останали, но благодарение на брат ми си беше лично моя. А освен новите си любовни похождения си има и грижи, продължи Карл. До година през юни, като завърши гимназия, ще ходи войник. Вече е говорил с наборната комисия и всичко е уредено. Няма търпение да замине за Виетнам и да се бори за демокрацията. Да не сте се скарали заради войната? Не. Какъв е смисълът? Пък и какво бих могла да му кажа?
че за мен нещата се свеждат до Боби Гарфилд. Че всичките глупости, дето Харис Видровски и Джордж Джилман, и Хантер Макфейл ги дрънкат, ми звучат като вятър и мъгла в сравнение с постъпката на Боби, който ме носи на ръце по целия хълм. Сали ще реши, че съм откачила. Или пък ще каже, че съм твърде умна. Сали се чувства на такива хора. Казва, че да си твърде умен е нещо като болест. И може би е прав. Аз обаче по някакъв начин го обичам. Той е сладък. Освен това е от хората, които имат нужда някой да се грижи за тях. И да носи намери някой да се грижи за него, допълних мислено. Стига да не си ти. Тя измери колата ми с поглед. Добре, грозна е, отчаяно се нуждае от измиване, но все пак се движи. Въпросът е какво правим тук, при положение, че вече трябваше да съм над книгите и да чета разказ от Фланери О'Конър Звезда. Звезда американска писателка 1925-1964 б. П. Р. Извадих джобно нощче и го отворих. Случайно да имаш пила в чантата. Имам. Какво ще правим, ще се дуелираме ли? Номер 2 и номер 6 се сбиват на паркинга с имплант. Не дай да остроумничиш, просто си извади пилата и ела с мен. Като заобиколихме колата и застанахме откъм задния капак, тя избухна в смях, не тъжен, а същият онзи бурен, искрен, неудържим смях, който чух за пръв път, когато кренвиршеното човече на скип се появи на конвейера и най-сетне бе разбрала защо сме тук. Подхвана лепенката от единия край, аз, от другия и се срещнахме по средата. После хвърлихме парченцата и ги проследихме с поглед как се въргалят по асфалта. Оревой Раух 2О4 USA. Чао, Бари. И се засмяхме. Братче, как се смяхме само, щяхме да се пукнем. 22. След някой и друг ден моят приятел Скип, чиято политическа ориентация в първите дни на следването клонеше към нулата, изведнъж украси с плакат своята половина на стаята, която делеше с брат Уидърспун. На снимката се виждаше нахилен бизнесмен в официален костюм с жилетка. Бе протегнал длан в приятелски жест. Другата му ръка бе скрита зад гърба, но очевидно стискаше нещо, от което капеше кръв. Войната е добър бизнес, гласеше надписът. Инвестирайте сина си. Милото беше потресен. Значи вече си против Виетнам. Бе първият му въпрос. Стори ми се обаче, че въпреки наперената си воинственост, нашият етажен отговорник доста се стресна от този плакат. Все пак в училище Скип е бил първокласен бейсболен играч. И вероятно щеше да се включи в отбора на колежа. А и двата университетски атлетически клуба, Делта Тау Делта и Фигам, непрестанно го ухажваха. Изобщо Скип не беше някакъв си смахнат куцльо като Столк Джонс. Милото Диърборн също бе започнал да го нарича хръц-хръц, нито пък перко с жабешки очи като Джордж Джилман. Чакай бе, този плакат просто иска да каже, че много хора правят пари от цялата тая кървава каша, обясни Скип, Макдоналд Дъглас, Буиш, Дженерал Електрикс, Доу Кемикали Колман Кемикалс, скапаната Пепси Кола. И кой ли още не? Пронизителният поглед на милото трябваше да ни покаже или поне това целеше, че той е размишлявал над тези неща много по-задълбочено, отколкото Скип изобщо е в състояние да го стори. Нека те попитам нещо, в такъв случай може би смяташ, че трябва да се оттеглим и да оставим Чичо Хо да завладее цял Виетнам? Все още не знам точно какво мисля. Интересувам се от тези неща едва от няколко седмици. И за сега само наваксвам. Това се случи в 7:30 сутринта и пред вратата на Скип се насъбра малка група ренобудници, които отиваха на сутрешните лекции от 8 часа. Забелязах Рони плюс Ник Праути, двамата вече бяха станали неразделни, Ашли Рейе, Лени Дория, Били Марчант и още 5-6 момчета. Нейт се бе облегнал на вратата на прага на 302 още по тениска и долнището на пижамата си. На стълбите Столк се бе подпрял на патериците си, очевидно излизаше, но после се бе спрял да изслуша спора. Когато партизаните нахлуят в някое село в Южен Виетнам, първата им работа е да издират всички хора, които носят кръстчета, медальони на Свети Христофор и на Светата Дева. Там убиват католици. Биват изтребвани хора, които вярват в Бог. И ти мислиш, че трябва да стоим на страна и просто да гледаме как тъпите комунисти избиват вярващите. Защо не? Подметна Столк от към стълбите. 6 години гледахме как нацистите избиват евреи и въобще не си мръднахме пръста. И евреите вярват в Бог, поне доколкото ми е известно. Глей го тъпия хръц-хръц.
изцепи се Рони. Тебе пък кой те пита? Но Сток Джонс, известен още под прякора хръц-хръц, вече слизаше по стълбите. Екотът от патериците му ми напомни за наскоро заминалия си Франк Стюарт. Сложил ръце на кръста си, милото отново се обърна към Скип. Накачените на врата му военни медальони изпъкваха на бялата му тениска. Разказа ни, че баща му ги носил във Франция и в Германия, били на врата му, докато лежал зад едно дърво, търсейки убежище от картечния огън, от който загинали двама и били ранени четирима от неговата рота. Какво общо имаше всичко това с Виетнам, ние не знаехме, но очевидно милото много държеше на тези неща, та никой не се осмели да попита. Дори Рони се усети да си държи плювалника затворен. Ако ги оставим да завземат Южен Виетнам, ще завземат и Камбоджа. Милото изгледа, Скип, после мен, после Рони. Обхождайки всички присъстващи с поглед. После Лаос. После Филипините. Една след друга. Ако могат да го постигнат, значи може би заслужават да спечелят, вметнах. Милото направо се гръмна. И аз се постреснах от себе си, но не си върнах думите назад. 23. Преди ваканцията за Деня на благодарността отново имахме колоквиуми по всички предмети и резултатите бяха катастрофални за академичната младеж от Чемберлейн Трето Римско. Вече почти всички бяхме разбрали, че ние самите сме пълна катастрофа и че извършваме нещо като групово самоубийство. Кърби Маклендън направи онази изцепка с аспирина и изчезна от хоризонта като заек в шапката на фокусник. Кен Йостър, който вечно седеше в ъгъла и си бъркаше в носа, като не можеше да реши какво да играе, един ден просто духна. Беше оставил на възглавницата си дама пика, на която бе написал аз изчезвам. Джордж Песард се премести при Стив Ок и Джок Фрейди в чат общежитието за гениичета. До тук шестима, оставаха още 13. Трябваше да си направим подходящите изводи още тогава. По дяволите, дори само онова, което се случи с горкия Кърби, трябваше да ни разтърси. През последните 3-4 дни, преди съвсем да изперка, ръцете му трепереха толкова силно, че му беше трудно да държи картите и направо подскачаше на стола си, ако в коридора се треснеше врата. Кърби трябваше да ни послужи като добър урок, но ние бяхме слепи и глухи. Времето, прекарено с Карл, също не беше решение. Когато бяхме заедно, да, в тези моменти всичко си беше наред. Когато бяхме заедно, единственото, което исках, бе информация и може би да измъкна чорапите. Но когато се връщах в общежитието, особено в онази проклета читалня на третия етаж, се превръщах в съвършено друг Питър Райли. В читалнята на третия етаж не можех да се позная. С приближаването на Деня на благодарността започна да се възцарява някакъв сляп фатализъм. Но никой не говореше за това. Обсъждахме филми или секса бе, мацките ми пускат, не съм като кончетата на въртележката. Грачеше Рони ни в клин, ни в рукав, но най-честата тема беше Виетнам. Или Харц. Тези разговори се въртяха около това кой води, кой изостава и кой не може да схване няколкото прости трика на играта, изчисти поне една цяла боя, пробутай средните по сила купи на някого, който си точи зъбите да стреля луната, а ако се налага да взимаш, взимай с най-високата възможна карта. Отвърнахме на застрашително наближаващите контролни единствено като превърнахме играта в нещо като нескончаем цикличен турнир. Тарифата си остана 5 цента на точка, но вече се играеше и за матч точки. Системата за присъждането им беше много сложна, но в продължете на две трескави среднощни разигравания Ранди Екълс и Хюбренан измислиха доста добра формула за изчисляване. Впрочем и на двамата предстоеше да се провалят на изпитите по математика, след края на есенния семестър изпаднаха от курса. Изминали са 33 години от онези паметни колоквиуми преди есенната ваканция, но мъжът, в който се превърна тогавашното момче, още потръпва при спомена за тях. Скъсаха ме по всичко освен по социология и по литература. Дори нямаше нужда да чакам да излязат резултатите. Скип ме осведоми, че са го скъсали по всичко освен по висша математика, а и там с мъка вързал тройка. Вечерта щях да водя Карл на кино, това бе единствената ни среща преди ваканцията и последната, макар че тогава още не го знаех, и докато отивах да си взема колата, срещнах Рони Маленфант. Питах го как са минали колоквиумите, а той се ухили, намигна ми и изтърси. Пълно шест по всичко, приятелю. Направо като в даскалото. Но на слабото улично осветление забелязах, че ъгълчетата на устните му леко потрепват. Беше много блед и ми направи впечатление,
че пъпките, които изглеждаха много зле в началото на семестъра през септември, сега вече са станали ужасни. А ти? Ще ме правят декан на хуманитарните науки. Това говори ли ти нещо? Рони избухна в смях. Ама че си го ведо. После ме тупна по рамото. Предизвикателният пламък в очите му бе отстъпил място на страха, който го правеше да изглежда по-малък. Излизаш ли? Аха. Скарл. Аха. Радвам се за теб. Тя е страхотно маце. Което за Рони бе сърцераздирателна искреност. А ако не те видя после в читалнята, приятна поика. И на теб, Рони. Аха, мерси. После ме изгледа изпод око и се насили да се усмихне. Като гледам, май и двамата яко ще нахендрим, а? Аха, доста точно казано. 24. Беше горещо, макар че моторът не работеше и парното беше изключено. Бяхме затоплили купето с телата си, стъклата се бяха запотили и светлината от уличните лампи достигаше до нас разсеяна и размита, сякаш през матиран прозорец на баня. Радиото свиреше, великият Джон Маршал редеше стари шлагери. Скромен и все тъй велик пееше 4 сезона и какви ли не стари шлагери. Жилетката й беше разкопчена, а сутиенът й, приметнат на седалката, спровиснала дебела през рамка, защото по онова време поредният технологичен бум в производството на бельоте първа предстоеше. Боже, колко топла беше кожата и колко кораво зърното и в устата ми. Още не си беше свалила гащичките, но вече бяха доста усукани. Аз бръкнах с пръст, после с два. Чък Бери пееше Джони Бигот и Роял Тинс, на свой ред шортс шортс. Ръката и в панталоните ми, пръстите и в моите гащета. Долавях миризмата й, парфюма и усещах пота по слепоочията. Чувах я, долавях живия пулс на дъха й, безмълвния шепот в устата ми сред целувките. И бяхме на предните седалки на колата ми, смъкнати колкото се може по-назад, и през ум не ми минаваше за контролни, за Виетнам, за Линдън Джонсън с хавайските венци, за карти. Просто я исках, тук и сега, веднага, но изведнъж тя се изправи, изправи и мен и ме бутна назад към волана, опряла ръце с разперени пръсти на гърдите ми. Понечих отново да я прегърна и прокарах длан по бедрото й, но тя следен глас отсече. Пит, не. Свик ръка, а коленете й се удариха едно в друго достатъчно звучно, за да разбера какво ми казват, а именно, че каквото било било. На мен не ми харесваше, но спрях. Запъхтян, отпуснах глава на запотеното стъкло от към шофьорското място. Пишката ми беше твърда като железен прът в гащите, толкова ме болеше. Скоро щеше да спадне, никоя ерекция не продължава вечно, мисля, че Бенджамин Дизраели го е казал, но болката в топките остава. Просто факт от мъжкия живот. Бяхме си тръгнали от киното, филмът беше някаква лигава тъпня с Бърт Рейнълдс звезда, без да дочакаме края, и се бяхме запътили към Стимплант с една и съща мисъл. Или поне аз така се надявах. Подозирам, че все пак е била една и съща мисъл, но на мен ми се щеше да стигнем малко по-далеч. Звезда американски филмов актьор и режисьор на приключенски филми 1936. Б. П. Р. Карл придърпа жилетката си, но сутиенът ти си остана на облегалката на седалката, а с тези гърди, които се опитваха да изскочат изпод дрехата, и подаващата се ареола, която едва се различаваше на смътната светлина, събуждаше у мен дива страст. Отвори си чантата и с треперещи ръце затърси цигарите си. Ох! Възкликна с не по-малко разтреперен глас. Искам да кажа, леле Боже! Така приличаш на Бриджит Бардо, с тая разкопчана жилетка, подметнах. Тя изненадано вдигна глава, май и стана приятно, или поне така ми се стори. Мислиш ли? Може би просто заради русата коса? Заради косата ли? Боже мой, не. Най-вече заради. И посочих към разкопчаната дреха. Тя се погледна и се засмя. Но въпреки това не се закопча, нито пък придърпа двете предници. Надали би успяла, де, доколкото помня, тази жилетка сладостно беше прилепнала. Като бях малка, до нас имаше едно кино, Asher Empire. Вече не съществува, но като бяхме деца, с Боби и Сали, вечно даваха филми с нея. Мисля, че един, и Бог създаде жената, сигурно се въртеше всеки ден. Избухнах в смях и посегнах към своите цигари на таблото. В автокиното в Гейтс Фолс всеки петък и събота вечер го даваха последен от трите филма. Гледали си го? Ти луда ли си? Въобще не ми разрешаваха да ходя на автокино, освен ако не даваха само Дисни. Ако не се лъжа, гледал съм Тонка с Сал Майнио поне 7 пъти.
но помня прегледите. Бриджит с прословутата хавлия. Няма да се върна след ваканцията, отвърна Карл и запали цигара. Изрече го толкова спокойно, че в първия миг не реагирах и останах с впечатлението, че още си говорим за архивни филми или за нощ в Калкута, или за каквото там трябва, за да убедим телата си, че вече е време за спане, край на вълненията. После ми прищрака. Какво? Какво каза? Казах, че няма да се върна след ваканцията. И както ми се струва, на деня на благодарността у нас няма да падне голямо веселие, но какво пък? Баща ти ли нещо? Тя поклати глава и дръпна от цигарата. В светлината на миниатюрното пламъче лицето й бе мозайка от ярки оранжеви 15-сенчести полумесеци. Стори ми се по-възрастна. Красива, но по-възрастна. По радиото Поланка пееше Даяна. Изключих го. Баща ми няма нищо общо. Връщам се в Харуич. Помниш ли, споменах ти веднъж за една приятелка на майка ми, Рионда? Имах смътен спомен и кимнах. Рионда ни направи онази снимка, дето ти показах, с Боби и Си Джей. Тя казва. Карл погледна полата си, запретната почти до кръста й, и започна да я подръпва надолу. Никога не знаеш какво ще засрами човека, било то естествените нужди, сексуалните отклонения на роднините или нечии надувки. А понякога, разбира се, алкохолът. Да го кажем така, баща ми не е единственият член на семейство Джербър, който има проблеми с пиенето. Показал е на майка ми как да си успокоява нервите, а тя е била прилежна ученичка. Доста дълго време беше примерна, ходеше в обществото на анонимните алкохолици, ако не се лъжа, но Рионда казва, че пак е започнала да пие. Тъй, че си заминавам у дома. Не знам дали ще се умея да се погрижа за нея или не, но поне ще се опитам. И за брат ми в това число. Рионда казва, че Ян не знае на кой свят е. Разбира се, той си е така от край време. Тя се усмихна. Карл, не знам дали това е много мъдро решение. Така да си зарежеш образованието. Тя ме стрелна с яден поглед. Ти ли си седнал да ми говориш за зарязване на образованието? Знаеш ли какви неща чувам напоследък за оная скапана игра Хартс, дето се вихри в Чемберлейн Трето Римско? Че до Коледа абсолютно всички от етажа ще изхвърчат, включително и ти. Пенни Ланг казва, че напролет от целия етаж ще остане само смахнатият ви отговорник на етажа. Ами, това е преувеличено. Нейт ще остане. Както и Стоукли Джонс, ако не си струши врата по стълбите някоя нощ. Много смешно. Не е смешно. Не, никак не беше смешно. Тогава защо не престанеш? Сега бе мой ред да се ядосам. Първо ме отблъсна и стисна колене, освен това ми каза, че си заминава, тъкмо когато бях започнал не само да я искам, но и да се нуждая от присъствието й, на всичкото отгоре ме зарязваше в състояние, което бе на път да се превърне в класически случай на подути топки. И на всичкото отгоре аз съм бил виновен. Картите били виновни. Не знам защо не престана. Ти защо не намериш някой друг да се грижи за майка ти? Защо тази нейна приятелка Руанда? Рионда. Не вземе да се погрижи за нея. Ти какво си виновна, че майка ти е пиенде? Майка ми не е пиенде. Да не си посмял да я наричаш така? Добре де, със сигурност не е света вода не напита, особено пък ако се наложи да напуснеш университета заради нея. Щом положението е чак толкова сериозно, Карл, значи наистина не е безгрешна. Рионда ходи на работа и трябва да се грижи за собствената си майка. Гневът ти се беше изпарил. Изглеждаше обезсърчена. Помня онова засмяно момиче, което стоеше до мен и хвърляше парченцата от републиканската лепенка, а после гледаше как вятърът ги носи по асфалта, но то сякаш нямаше нищо общо с тази Карл. Тя е моя майка. Само ние си Ян можем да се погрижим за нея, а брат ми едва крета в гимназията. Освен това винаги мога да се запиша в университета в Кънектикът. Искаш ли малко информация? Гласът ми трепереше и беше станал дрезгав. Ще ти я споделя, независимо дали желаеш или не. Разбрали? Не знам дали се досещаш, но ми разбиваш сърцето. Това е информацията. Разбиваш ми сърцето, по дяволите? Не, не ти го разбивам. Сърцата са яки, Пит. Рядко се случва да се разбият. В повечето случаи просто се превиват. Да, бе, а Конфуций казва, че жени, които летят с главата надолу, страдат от нервна криза. Разплаках се. Не силно, но очите ми се изпълниха с истински сълзи. Може би защото ме свариха напълно неподготвен.
Добре, добре, плачех и за себе си, разбира се. Защото умирах от страх. Всеки момент щяха да ме скъсат по всичко с изключение на един предмет, една от приятелките ми се канеше да натисне копчето катапулт, а аз просто не можех да спра да играя карти. Нищо не вървеше така, както си представях, че ще бъде в колежа, и това ме изпълваше с ужас. Не искам да заминаваш, казах. Обичам те. Опитах се да се усмихна. Още малко информация, нали разбираш? Тя ме изгледа с някакво странно изражение, което не успях да разгадая, после свали стъклото и метна фаса навън. Затвори прозореца и протегна ръце. Ела тук. Изгасих своята цигара в препълнения пепелник и се настаних до нея на седалката. В прегръдките й. Тя ме целуна, после ме погледна право в очите. Може би ме обичаш, а може би не. Мога само да ти кажа, че никога не бих се заела да убеждавам някого да не ме обича, любовта и без това не стига на този свят. Но ти си объркан, Пит. Не знаеш какво да правиш с училище, с Хартс, Сан Мари, както и с мен. Понечих да възразя, че не съм объркан, но, разбира се, бях. Аз мога да уча в Кънектикът. Ако майка ми се оправи, със сигурност ще отида. Ако не стане, ще запиша квалификационни курсове в Пенингтън в Бриджпорт, или дори квалификационни вечерни курсове в Стратфорд или Харуич. Мога да направя какво ли не, наистина разполагам с лукса да избирам, защото съм момиче. В наши дни е хубаво да си момиче, повярвай ми. Линдън Джонсън се погрижи за това. Карл? Но тя сложи ръка на устата ми, за да ме накара да замълча. Ако те изхвърлят през декември, има голяма вероятност през декември до година да се окажеш в джунглата. Трябва да размислиш по въпроса, Пит. Сали е друга работа. Той смята, че така е редно и иска да отиде. А ти не знаеш какво искаш и какво смяташ, и ако продължаваш с тия карти, няма и да разбереш. Ей, все пак си изхвърлих републиканската лепенка, нали? Думите ми прозвучаха глупаво. Тя не отвърна. Кога заминаваш? Утре след обед. Имам билет за автобуса за Ню Йорк в 4 часа. Спирката в Харуич е на 3 пресечки от нас. Отдери ли заминаваш? Да. Може ли да те закарам до автогарата? Ще те взема от общежитието към 3. Тя поразмисли, после кимна. Но ми се стори, че в погледа й долових някакво съмнение. Нямаше как да ми убегне. Става. Благодаря ти. Видя ли, че не те излъгах? Нали ти казах, че може би ще сме заедно за кратко? Въздъхнах. Но да. Само дето това бе много по-кратко, отколкото очаквах. И така, номер 6. Искаме. Информация. Няма да я получите. Доста е трудно да си твърд и непоколебим, като Патрик Макгулън в затворника, когато ти се плаче, но се постарах. Дори ако много ти се помоля. Тя хвана ръката ми и я пъхна под жилетката си право върху гърдите си. Вече бях започнал да се поотпускам и да се унасям в сън, но сега мигновено се ококорих. А? Прави ли си го преди? До край, имам предвид. Тази информация ме интересува. Поколебах се. Предполагам, че този въпрос затруднява повечето момчета и те предпочитат да излъжат. Но аз не исках да лъжа, Карл. Не. Тя грациозно смъкна гащичките си и ги метна на задната седалка, после преплете пръсти на врата ми. А пък аз да. Два пъти. С Сали. Май не се справи много добре. Но той не е учил в университет. А ти си учил. Чувствах устата си пресъхнала, но сигурно е било заблуда, защото като я целунах, устните ни бяха влажни. Скоро навсякъде имаше само усти, езици, устни и игриви зъби. Когато се умях да проговоря, израсих. Ще се постарая да ти предоставя цялото си университетско образование. Включи радиото, отвърна тя, разкопчавайки колана и ципа на джинсите ми. Включи радиото, Пит, обичам стари шлагери. Включих радиото и я целунах. Имаше едно място, едно много особено място, пръстите й ме насочиха към него и в миг си бях тук, а после се намерих съвсем другаде. Там, вътре, беше много топла. Много топла и много стегната. Зашепна ми на ухото с гаделичкащи устни. Бавно. Ако ядеш зеленчуците един по един, може би ще заслужиш десерт. Джаки Уилсън пееше самотни сълзи и аз се стараех да не бързам. Рой Орбисън изпя само самотните, а аз се стараех да не бързам. После Уанда Джаксън пееше хайде да направим парти, а аз продължавах да се старая да не бързам. Последва реклама с гласа на Майти Джон за Браниган, най-новия антиквариат за бутилки в дери, а аз се стараех да не бързам.
После тя застена и сплетените на врата ми пръсти се превърнаха в ногти, които се забиха в кожата ми, но когато се долепи до мен и леко взе да се поклаща, не можех повече да не бързам и в този миг по радиото пуснаха плагърс, които пееха Времето на здрача, а тя стенеше, че не знаела, нямала представа, о, Боже, о, Пит, о, Боже, о, Господи, Господи Боже, Пит, а устните й обсипваха с целувки цялото ми лице. Седалката скърцаше, в колата миришеше на цигарен дим и на боровия ароматизатор, окачен на огледалото за обратно виждане вече и аз стенех, не зная какво съм изричал, а Платър спееха всеки ден се моля да е вечер, за да бъда с теб и тогава започна да става. Ритмичното поклащане прерасна в екстаз. Затворих очи, стиснах я здраво и потънах в нея по онзи начин, нали знаете, разтреперен от глава до пети, а токът ми глупашки се блъскаше в шофьорската врата в неконтролируем гърч и аз си мислех, че мога да правя това дори да умирам, дори да умирам, дори да умирам, както и че това е информация. Ритмичното поклащане прераства в екстаз, картите падат, в света нищо не се губи, дамата се скрива, после я откриват, и всичко е информация. 25. На следващата сутрин имах кратка консултация с учителя по геология, който ми каза, че съм пред катастрофа. Идеше ми да му кажа, тази информация не е нова, номер 6. Обаче се въздържах. На сутринта светът ми изглеждаше различен. Едновременно по-добър и по-лош. Като се върнах в Чемберлейн, сварих Нейд да си тръгва. Носеше куфър. На него имаше лепенка покорител на връх Вашингтон. През рамо бе преметнал мешка с мръсни дрехи. Както и всичко останало, днес Нейт също ми се струваше различен. Весело посрещане на празника, Нейт, пожелах му, отворих дрешника и заизмъквах ризи и панталони. Яш много плънка, че си клющав като закачалка. Ще ям. От червени боровинки. През дървата седмица тук ми беше толкова мъчно за вкъщи, че си мислех само за пълнената пуйка на мама. Натъпках своя куфър, размишлявайки, че като закарам Карл до автогарата, мога направо да продължа и ако няма задръстване по шосе номер 136, да се прибера у дома още по-светло. Дори може да се отбия в фонтана на Франк за една безалкохолна бира, преди да потегля по сабата с Роуд към нас. Изведнъж желанието да се разкарам от това място, от Чемберлейн и Холиок, и от целия скапан университет, надделя над всичко и се превърна в приоритет номер 1. Ти си объркан, Пит, ми каза с нощи в колата Карл. Не знаеш какво искаш и ако продължаваш с тия карти, няма и да разбереш. Е, сега ми се отваряше възможност да се махна от картите. Беше ми мъчно, че Карл заминава, но ще излъжа, ако кажа, че това бе най-голямата ми болка в момента. В този миг най-важно беше да се махна далеч от читалнята на третия етаж. И от кучката. Ако те изхвърлят през декември, има голяма вероятност през декември до година да се окажеш в джунглата. Айде, чао, бейби, обаждай се, както обичаше да казва Скип Кърк. Затворих куфъра и се огледах, установявайки, че не и то ще се бави на вратата. Стреснах се яхнах от изненада. Все едно виждах призрака на Банко. Я, ти не си ли тръгнал? Давай, давай, изчезвай. Времето и приливът не чакат никого, дори бъдещите стоматолози. Но Нейт продължи да ме гледа, без да помръдва. Ще те изключат. В миг отново се досетих за налудничавата прилика между Нейт и Карл, бяха почти като женската и мъжката страна на една и съща монета. Опитах се да се усмихна, но той не отвърна на усмивката ми. Лицето му изглеждаше дребно, бледо изгърчено. Типично лице на Янки. Ако видите клющав човек, който винаги изгаря на слънце, но никога не придобива свестен загар, чиято представа за официални дрехи задължително включва папионка и обилно количество брилянтин, и има вид на човек, дето страда от запек от 3 години, то този човек най-вероятно е роден и отрасъл северно от Уайт Ривър, щата Ню Хампшир. И най-вероятно последните му думи на смъртния му одър ще бъдат плънка от червени боровинки. Т.Ц. Няма такова нещо. Не се връзвай, не и ти. Всичко е точно. Ще те изключат, повтори той. Страните му придобиха сивкав керамиден цвят. Вие с Скип сте най-готините хора, които познавам, в гимназията нямахме ни един човек като вас двамата, поне в моето училище, и сега ще вземат да ви изключат и всичко е толкова глупаво. Няма да ме изключат, успокоих го. Но от снощи в мозъка ми се бе загнездила мисълта, че това все пак е възможно. Не само бях на ръба на катастрофата, дявол го взел, вече направо си го бях закъсал. Нито пък Скип.
Всичко е под контрол. Светът се разпада, а вас двамата ще ви изключат заради Хайц. Заради някаква шибана тъпа игра на карти. Но преди да се умея да отвърна, той вече беше изчезнал, устремен на север към пуйката и плънката на майка си. А може би дори към някоя и друга чекия през панталоните от Синди. Хей, защо пък не? В края на краищата беше денят на благодарността. 26. Не си чета хороскопа, рядко гледам досиетата 10 римско, никога не съм търсил помощта на медиум на горещата телефонна линия и все пак. Вярвам, че от време на време на всеки се случва да надзърне в бъдещето си. Това се случи и с мен онзи следобед, когато спрях старото комби на брат ми пред общежитието Франклин. Знаех, че вече си е тръгнала. Влязох вътре. Фоайето, където обикновено поне по 7-8 момчета чакаха момичето си, изглеждаше странно пусто. Чистачка в синя униформа почистваше неунищожаемия мукет. Момичето на регистрацията четеше списание Маккол Звезда и слушаше радио. И отново плачи, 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 бейби, 96 сълзи. Звезда популярно американско женско списание. Б. П. Р. Питра или за Карл Джербър, представих се. Бихте ли и позвонили да слезе? Девойката вдигна глава, остави списанието и ме удостои с съчувствен поглед. Това е погледът на лекаря, който идва да ти каже, ах, да му се не види, моето момче, туморът не може да се оперира. Нямаш късмет, човече, най-добре да се сдобриш с Господ. Карл каза, че и се налага да тръгне по-рано. Взе експресния рейс за Дери. Но ме предупреди, че ще минеш и остави за теб това. Момичето ми подаде плик, на който бе написано моето име. Благодарих и излязох от блока с писмото в ръка. Тръгнах по пътеката, за миг поспрях при колата и зареях поглед към столовата Холиок, прословутия дворец в равнините, дома на кренвиршеното човече с штръкналата пишка. От тук се виждаше дулчинката в подножието на хълма, където листата танцуваха на вятъра. Вече бяха загубили ярките си есенни багри и бяха отцветени в ноемврийско тъмно кафяво. Утре е денят на благодарността, предвестник на зимата в Нова Англия. Целият свят бе вятър и студено слънце. Отново се бях разплакал, пареше ми на страните. 96 сълзи, бейби, плачи, плачи, плачи. Седнах в колата, където предишната вечер се простих с девствеността си и отворих плика. Вътре имаше един единствен лист. Пъргавият ум е в кратките слова, както казва Шекспир. Ако е вярно, значи писмото на Карл бе най-умното на света. Драги Пит, мисля, че с нощи трябва да бъде нашето сбогуване. Нима бихме могли да се разделим по-красиво? Възможно е да ти пиша от университета, но в момента съм толкова объркана, че нищо не знам и може дори да размисля и да се върна. Но моля те, остави на мен да ти се обадя. Каза, че ме обичаш. Ако наистина е така, нека аз те потърся първа. Непременно ще ти се обадя, обещавам. П.С. Снощи беше най-чудесното нещо, което ми се е случвало. Ако е възможно да бъде по-хубаво, просто не знам как хората оцеляват след това. П.П.С. Зарежи тези глупави карти. Казваше, че снощи било най-чудесното нещо, което и се е случвало, но въпреки това с обич липсваше и накрая на бележката се мъдреше само подписа ти. Но, ако може да бъде по-хубаво, просто не знам как хората оцеляват след това. Разбирах какво иска да каже. Пресегнах се и докоснах седалката, на която бе лежала. Където бяхме лежали. Пусни радиото, Пит, обичам стари шлагери. Погледнах си часовника. Бях дошъл по-рано, сигурно полусъзнателното предчувствие ме бе докарало, тъкмо минаваше 3. Лесно можех да я настигна на автогарата, преди да отпътува за Кънектикът. Но нямаше да го направя. Беше права, снощи си казахме незабравимо с Богом в старото ми комби, всичко друго неминуемо би било по-слабо. В най-добрия случай щяхме да повторим същото, а в най-лошия, щяхме да се скараме и да оплескаме спомена от снощи. Искаме информация. Да, я получихме. Бог ни е свидетел, получихме я. Сгънах писмото, пъхнах го в задния джоб на джинсите си и отпраших за Гейтс Фолс. Отначало очите ми често се замъгляваха и аз ги триех. После пуснах радиото и с музиката се поуправих. Тя винаги така ми действа. Вече минах 50, а музиката още ми помага, като могъща панацея. 27. Пристигнах в Гейтс към 5:30 и намалих пред кръчмата на Франк, но после отминах.
Вече ми се прибираше у дома и желанието ми да пия една наливна бира и да си побъбря с Франк Пармело се бе изпарило. За добре дошъл мама ми заяви, че съм бил твърде клющав, косата ми била много дълга и май бръсначката не е играла често. После седна на люлеещия се стол и малко си поплака по повод за връщането на блудния син. Татко ми лепна целувка на бузата, прегърна ме с една ръка, после затършува из хладилника за червения чай на мама, с штръкналия си врат от яката на кафявия пуловер напомняше причудлива костенурка. Ние, с мама, де, смятахме, че е запазил 20% от зрението си, или може би малко повече. Трудно е да се каже, защото той почти не говореше. Пострада от ужасна злополука в опаковъчния цех, падна от втория етаж. Още имаше белези по лявата половина на лицето си и по врата, а черепът му беше вдлъбнат на едно място и там вече не му растеше коса. Вследствие на падането остана почти без зрение и му стана нещо на главата. Не беше хахо, както веднъж го нарече един тъпак в бръснарницата на Джендрън, нито пък беше ням, както явно смятаха някои хора. 19 дни лежа в кома. Когато се свести, престана да говори, това е вярно, и понякога в главата му всичко се объркваше, но друг път беше в пълно съзнание и изцяло с ума си. Като се върнах вкъщи, беше достатъчно, че се сети да ме целуне и крепко да ме прегърне с едната ръка. Много обичах моя старец. А след цял семестър игра на карти с Рони Маленфанд бях стигнал до извода, че говоренето е умение, с което много често се злоупотребява. Поседяхме, разказах им разни случки от университета, но не и как гонехме кучката, после излязох на двора. На вечерната дрезгавина започнах да събирам с греблото на падалите листа, мразовитият въздух щипеше страните ми и ми действаше като балсам на душата, махах за поздрав на съседите, а на вечеря изядох 3 от телешките кюфтета на мама. После тя каза, че отива в църквата, защото от женската благотворителна организация ще ли да правят традиционни гозби по случай празника за болните на легло. Не мислила, че ще ми е много забавно да прекарам първата си вечер у дома с старите кокошки, но, разбира се, ако пожелая да отида с нея, съм добре дошъл. Благодарих и отвърнах, че предпочитам да се обадя на Ан-Мари. Защо ли пък не се изненадвам? Отсече тя и излезе. Запали колата, аз с голямо неудоволствие се замъкнах до телефона и позваних на Ан-Мари Суси. След час тя пристигна с пикапа на баща си, ухилена до уши, с разпусната коса и грейнали на червени устни. Но усмивката й не се задържа дълго, както сигурно сами сте се досетили вече, и 15 минути по-късно тя завинаги напусна моя дом и моя живот. Айде, чао, бейби, обаждай се. Горе-долу по времето на Уудсток се омъжи за някакъв застрахователен агент от Луистън и стана Ан-Мари Джалбърт. Родиха им се 3 деца и двамата още са заедно. Това май е хубаво, а? Дори да не е много хубаво, трябва да се съгласите, че поне е типично по-американски. Застанах на кухненския прозорец и проследих с поглед задните светлини на пикапа на господин Суси, докато се скриха в далечината. Срамувах се от себе си, божичко, като си спомня как се ококори, а усмивката й угасна, но освен това изпитвах злорадо задоволство и противно облегчение, толкова ми беше леко на душата, че ми идеше да се разтанцувам по стените и по тавана като Фред Астер. Долових провлечени стъпки. Обърнах се и съзрях баща ми, който бавно като костенурка влачеше пантофи по линолеума. Вървеше с протегната напред ръка. Кожата й бе увиснала, сякаш бе нахлузил голяма ръкавица. Правилно ли чух, че току-що една млада дама нарече един млад господин смотен изрод? Небрежно попита той, сякаш си бъбрехме просто ей така, да минава време. Ами, да. Размърдах се неспокойно. Май правилно си чул. Той отвори хладилника, порови пипнешком и измъкна каната с червения чай. Пиеше го без захар. И аз съм го опитвал неподсладен и ви гарантирам, че няма почти никакъв вкус. Мисля, че татко винаги посягаше към червения чай, защото беше най-яркото нещо в хладилника и той винаги го разпознаваше безпогрешно. Момичето на Суси, нали? На, да, тате. Ан-Мари. Те Суси всичките са малко избухливи, Пит. И тръж на вратата, нали? Ухилих се. Не можах да се въздържа. Цяло чудо е, че стъклото на горката стара врата още си е мястото. Май така излиза. Сигурно си я трампил за някой по-нов модел в колежа, а? Въпросът беше доста сложен. Простият отговор, и може би най-верният в крайна сметка, беше «Не, не съм». Така и отговорих. Той кимна,
Постави най-голямата чаша от бюфета до хладилника и доби вид, сякаш се готви да полее с чай целия плот и панталоните си. Нека аз да ти сипя, ще позволиш ли? Той не отвърна, но се отдръпна и ме остави да му налея чай. Поставих почти пълната чаша в ръцете му, а каната прибрах в хладилника. Хубав ли е чаят, тате? Нищо. Стоеше като изтукан, стискаше чашата с две ръце като дете и отпиваше на малки глътки. Изчаках, но той явно нямаше да ми отговори, после домъкнах захвърления въгъла куфар. Бях нахвърлял учебниците най-отгоре върху дрехите и сега ги наизвадих. Ще учиш първата вечер от ваканцията, изтърси татко и ме стресна, почти бях забравил, че е тук. Мили Боже! Ами, взимаме много повече материал, отколкото в училище. Студент. Дълга пауза. Ти вече си студент. Прозвуча ми почти като въпрос, затова рекох. Точно така, тате. Той остана още малко, сякаш ме гледаше как вадя учебници и тетрадки и ги нареждам на купчинки. Може би наистина ме гледаше. А може би просто си стоеше. Не може да се каже със сигурност. Най-сетне запъпли към вратата с штръкналия си врат и безпомощно протегнатата ръка, а другата, в която стискаше чашата с чая, притискаше към гърдите си. На прага се спря и изрече, без да се обръща. Хубаво, че скъса с тази суси. Всичките са такива сприхави. Не са стока. Ти заслужаваш по-добра. После излезе, притискайки чашата до гърдите си. 28. И докато брат ми и жена му пристигнаха от Нюглостър, наистина учих. Изчетох половината социология и с мъка се преборих с 40 страници от учебника по геология, при това само за 3 часа. Главата ми гръмна. Щом станах да си направя кафе, вече изпитвах смътна надежда. Бях зле, направо катастрофално зле, но не чак толкова фатално зле. Чувствах се като аутфилдър, който следи как топката се приближава към левия край на игрището. Не мърда, следи я с поглед, но не се отказва и знае, че тя ще прилети високо, но знае също така, че с точно премерен скок спокойно може да я улови. И аз можех. Ако, разбира се, за в бъдеще стоя далеч от читалнята на третия етаж. Към 10 без 15 се появи брат ми, който, ако може, не ходи никъде преди залез слънце. Жена му, бяха женени от 8 месеца, беше изтупана с пълто сяка от истинска норка и носеше хлебен пудинг, а Дейв мъкнеше купа с фасул. Брат ми е единственият човек в целия свят, който е способен да повлече фасул за деня на благодарността чак от съседния щат. Той е добър човек, моят 6 години по-голям брат Дейв, който през 1966 работеше като счетоводител за малка верига за бързо хранене с 5-6 заведения в Мейн и Нюхампшир. През 1996 веригата вече разполагаше с 80 заведения и брат ми беше съсобственик на компанията заедно с трима партньори. Притежава 3 милиона долара, поне на книга, и 3 байпаса. По един за всеки милион, така да се каже. Почти веднага след Дейв и Кейти се прибра и мама, цялата посипана с брашно, въодушевена от свършената работа и радостна, че синовете й са си у дома. Поде се радостно при повдигнат разговор. Баща ни седеше в ъгъла и мълчаливо ни слушаше, но се усмихваше и странните му очи с огромни зеници се местеха ту към Дейв, ту към мен. Предполагам, че всъщност реагираше на гласовете ни. Дейв попита къде е Ан Мари. Обясних му, че сме решили да си починем малко един от друг. Тъкмо да ме попита това да не би да значи, че... Обаче майка му и жена му едновременно го сръчкаха по онзи типично женски начин, сякаш искаха да кажат, не сега, моето момче, не сега. Съдейки по ококорените очи на мама се досетих, че после ще разпитва. Може би дори надълго и на широко. Мама искаше информация. Майките са си такива. Като изключим, че Ан Мари ме нарече смотен изрод и от време на време се питах как ли е Карл Джербър и най-вече дали е размислила да се върне след ваканцията и дали прекарва празника с добрия стар Сали Джон, когато го очаква казарма, изкарах доста весела ваканция. В четвъртък и петък се извървя цялата фамилия, всички блуждаеха из къщата, глозгаха по ешки кълки, гледаха американски футбол по телевизията и разпалено викаха на големите мачове. После цепеха дърва за кухненската печка в неделя вечер. Мама имаше достатъчно дърва цяла зима да топли къщата само на старото кюмбе, ако пожелае. След вечеря ядяхме пай и играехме с Крабъл Звезда. Най-веселата случка беше скандалът между Дейв и Кейти за къщата, която се канеха да купят. Кейти метна чиния с храна върху брат ми.
През годините съм изял немалко тупани от Дейв и се зарадвах, като видях как пластмасовата съдина се тресна в главата му и отскочи настрани. Леле, какъв смях падна! Звезда игра за съставяне на кръстословици. Б. П. Р. Но под хубавите емоции, простичката радост, която човек изпитва, когато се събере с цялото си семейство, се тееше страхът какво ще се случи, като се върна в университета. Откраднах един час да получа в четвъртък вечер, след като натъпкахме хладилника с остатъци и всички легнаха да спят, и после още 2 часа в петък след обед, когато потока роднини като че поредя, а Дейв и Кейти се оттеглиха да подремнат, струва ми се доста шумно. Чувствах, че мога да наваксам, всъщност знаех, че мога, но също така знаех, че не мога да се справя сам, или да речем с помощта на Нейт. Трябваше да се хвана с някого, който добре познава убийствената притегателна сила на читалнята на третия етаж и как ти прималява, когато някой играе пика, за да избие кучката. Някой, който е наясно с примитивната радост да се умееш да набуташ лофем Нойр на Рони. Стигнах до извода, че подходящият човек за това начинание бе Скип. Дори Карл да се върне, няма да проумее за какво става дума. Трябва да се хванем двамата с Скип, да изплуваме от дълбокото и да поемем към брега. Мислех си, че ако се държим заедно, ще се умеем да се справим. Не че толкова ми пукаше за него. Подобно признание ми звучи ужасно грозно, но си е самата истина. В събота след празника след задълбочено взиране в себе си бях стигнал до извода, че ми пука най-вече за мен самия и че си търся номер 6. Ако Скип иска да ме използва, чудесно. Защото аз определено исках да го използвам. В събота на обяд бях изчел достатъчно геология, за да си дам сметка, че за някои неща ми трябва помощ, при това срочно. Оставаха само 2 теста, още една серия колоквиуми и след това самият изпит. Трябваше да изкарам хубави бележки и на двата, ако исках да си запазя стипендията. Дейв и Кейти си тръгнаха към 7 в събота вечер, като продължиха да спорят, но вече по-дружелюбно за къщата в Полнал, която възнамеряваха да купят. Аз се настаних на кухненската маса и започнах да чета от учебника по социология за груповите санкции. С други думи, темерутите си търсят на кого да си го изкарат. Потискаща мисъл. По едно време усетих, че не съм сам. Вдигнах глава и видях мама си с белелия си розов пенюар и призрачно бяло лице, намазано с крем понц. Не се изненадах, че не съм я чул да влиза, за 25 години живот в малката къща знаеше всички скърцащи дъски. Помислих си, че най-сетне е решила да ме разпита за Ан Мари, но се оказа, че в момента любовният ми живот ни най-малко не я вълнува. Колко си загазил, Пит? Попита тя. Прехвърлих на ум стотина възможни отговора, но накрая реших да си призная истината. Не знам. За нещо конкретно ли става дума? Този път обаче не казах истината и като си помисля сега, разбирам колко издайническа е била лъжата, някаква сила в мен, съвършено неангажирана с личния ми интерес, но притежаваща огромна мощ, си запазваше правото да ме изтика до ръба на пропастта. И да ме тласне вътре. Виж, мамо, такова, проблемът е читалнята на третия етаж. И картите, всеки път си казвам, само няколко игри и като погледна часовника, наближава полунощ и вече съм твърде уморен да уча. По дяволите, твърде съм натегнат да седна да уча. Тази есен освен да играя харпс, само успях да спя с момиче. Ако бях изрекал поне първата част от цялата тази тирада, щеше да прозвучи твърде нереалистично, все едно да отгадна името на Румпелщилцкин звезда и да го изпея по вода. Но не изрекох и дума. Казах и, че просто така се преподава в колежа, че трябва да преосмисля представата си за учене и да придобия някои нови навици. Но ще се справя. Несъмнено ще се справя. Звезда героиня от немските приказки, чиято коса неспирно расте. Б. П. Р. Тя постоя мълчаливо, скръстила ръце на гърдите си, мушнала длани дълбоко в ръкавите на домашния си пенюар, така приличаше на китайски мандарин, и най-сетне каза. Да знаеш, че винаги ще те обичам, Пит. И баща ти също. Не го казва, но го чувства. И двамата много те обичаме. Добре знаеш. Нъх да, знам. Станах и я прегърнах. Мама почина от рак на панкреаса. Той поне действа бързо, но в нейния случай се разви по-бавно. Може би никоя разновидност не ти се струва достатъчно бърза и безболезнена, когато става дума за обичан близък човек. Но трябва да залягаш над книгите. Напоследък момчетата, които не залягат достатъчно,
плащат с живота си. Тя се усмихна, но не й беше много весело. Сигурно знаеш. Чух нещо такова. Пораснал си. Не мисля. Не, от лятото си пораснал поне с 2 сантиметра. И каква коса? Защо не я подстрижеш? Така ми харесва. Дълга е като на момиче. Послушай ме. Пит, отрежи си косата. Старай се да изглеждаш прилично. Да не си някой Ролинг Стоун или Херманс Хърмит. Много ме досмеша и не можах да се въздържа. Добре, мамо, ще си помисля. Непременно си помисли. Тя отново ме стисна в прегръдките си, после ме пусна. Имаше уморен вид, но ми се стори и доста красива. От тата Океана убиват момчета. Отначало мислех, че си заслужава, но баща ти казва, че това е лудост, и не знам дали не е прав. Тъй, че залягай над книгите. Ако ти трябват допълнителни пари за уроци. Или за учител. Все ще измислим нещо. Благодаря ти, мамо. Ти си страхотна. Ами, аз съм дърта кобила с уморени крака и мисля да си лягам. Получих още час, после редовете затанцуваха пред очите ми. Най-сетне аз си легнах, но не можах да заспя. Тъкмо се унеса и започвам да сънувам как взимам раздадените ми карти и ги подреждам по бои. Накрая отворих очи и се взрях в тавана. Напоследък момчетата, които не залягат достатъчно, плащат с живота си, каза мама. А Карл ми каза, че в наши дни е хубаво да си момиче. Линдън Джонсън се погрижил за това. Гоним кучката? Наляво или надясно? Исусе Христе, смотаният рай ли изстреля луната? В главата ми ечаха гласове, сякаш се процеждаха от самия въздух. Единственото разумно решение на проблемите ми беше да спра да играя, но макар и на 200 км северно от мястото, където се намирах, читалнята упражняваше върху мен въздействие, което нямаше нищо общо с разума. Имах 12 точки в големия турнир, както го наричахме. Само Рони ме побеждаваше, той имаше 15. Не можех да си представя как така ще се откажа от тези 12 точки, ще стана и ще си тръгна, разчиствайки терена на оня въздухар. Карл ми помогна да погледна мален фант отстрани и да прозра истинската му същност на страхлив, ограничен гном с ужасна кожа. Но Карл вече я нямаше. Рони няма да изкара още дълго, намеси се гласът на разума. Ще бъде цяло чудо, ако се задържи до края на семестъра. И ти го знаеш. Вярно. А междувременно няма какво друго да прави, освен да играе карти, нали? Той бе тромав, с шкембенце и тънки ръце, от сега виждах стареца, в който щеше да се превърне един ден. Беше скандалджия, с което поне до някъде прикриваше огромния си комплекс за малоценност. Фукливите му приказки за момичетата бяха направо смехотворни. А и не беше кой знае колко умен, за разлика от някои от останалите момчета, които ги очакваше изключване, например, Скип Кърк. Играта на хартс и празните надувки бяха единствените неща, които Рони умееше да прави добре, поне според мене, тъй че защо да не се дръпна, да го оставя да си играе карти и да си мели, докато има възможност? Защото не исках, ето защо. Защото държах да разкарам мазната усмивка от хлътналата му пъпчива мутра и да му секна стържещия креслив смях. Звучи гадно, но е истина. Рони най-ми допадаше в миговете, когато се сърдеше и ми мяташе ядни погледи изпод провисналия си мазен перчен, а долната му устна стърчеше. Да не забравяме и самата игра. Обичах да играя. Не можех да се отърва от мисълта за нея дори тук, в леглото си от детинство, как да стоя на страна от читалнята, като се върна. Как да не последвам Марксете? Пиер, който ме подканя да бързам, има свободно място, всички са на нула и играта тъкмо започва. За Бога! Бях още буден, когато часовникът в дневната на долния етаж удари 2. Станах и както си бях по потник и по гащи, наметнах стария кариран халат и слязох долу. Налях си чаша мляко и седнах да го изпия на кухненската маса. Светеше само флуоресцентната лампа над печката и цареше пълна тишина, нарушавана единствено от пръщенето на огъня зад решетките на котела и тихото похъркване на баща ми в спалнята. Чувствах се малко шантаво, сякаш комбинацията от пуйка и зубре не бе предизвикала земетресение в мозъка ми. Имах усещането, че надали ще заспя преди Сейнт Патрик звезда. Звезда 17 март, Б. Пехре. Случайно вдигнах поглед към преддверието. На закачалката над коша за дърва висеше ученическото ми яке с големите бели букви ГФ, извезани на предницата. Само инициалите на гимназията, в училище не си падах спортист.
След като се запознахме с Скип в университета, той ме попита защо нямам други букви, нищо ли не съм тренирал, отвърнах, че имам М за мастурбация, първи отбор, и съм спец по злобарки. Скип така се смя, че сълзи потекоха от очите му и може би именно тогава станахме приятели. Всъщност, сигурно съм можел да получа да от кръжока по дебати или драма, но там не дават букви, нали? Едно време не даваха, а и сега не дават. Онази нощ гимназията ми се струваше на светлинни години в миналото, почти друга галактика. Но якето висеше на закачалката. Беше ми подарък от нашите за 16-тия ми рожден ден. Отидох в антрето и го откачих от кукичката. Зарових нос в дрехата и като я подуших, се сетих за занималния номер 5 и господин Мезенсик, горчивия дъх на подострените моливи, шушукането и сподавения кикот на момичета, далечните викове от двора, където се провеждаше час по физическо, или както го наричаха спортистите, лечебен волейбол. Там, където беше закачено, имаше вдлъбнатина в плата, сигурно никой не е обличал проклетата дреха от миналия април или май, дори майка ми не я е намятала върху нощницата си, за да притича да прибере пощата. Сетих се за образа на Карл, запечатен в черно-бели на вестникарската снимка, лицето й се крие в сянката на лозунга САЩ вън от Виетнам. Русата и конска опашка влиза в яката на нейното училищно яке. И ми хрумна идея. Нашият телефон, стар бакелитов динозавър с шайба, стоеше на масичка в коридора. В чекмеджето отдолу държахме телефонния указател на Гейтс Фолс, маминия бележник с телефони и различни принадлежности за писане. Сред тях се търкаляше и черен маркер за текстил. Взех го и се върнах на кухненската маса. Сложих якето на коленете си и с помощта на маркера изрисувах голямо пилешко краче на гърба. Като се концентрирах, нервното напрежение постепенно се изпари. Хрумна ми, че мога сам да си дам буква, ако пожелая, и в известен смисъл именно това правех сега. Като приключих, вдигнах дрехата и огледах творението си. На слабата белезникава светлина от флуоресцентната лампа то стоеше малко грубо, демонстративно и някак детинско. The Peace Symbol, но си го харесвах. Харесвах си проклетата картинка и това си е. Продължавах да нямам ясно мнение за войната, но това пилешко краче много ме радваше. Най-сетне ми се доспа, ако не друго, рисуването поне ме успокои и ме налегна дрямка. Изплакнах чашата и се качих горе с якето под мишница. Натъпках го в дрешника и легнах да спя. Припомних си как Карл привлече ръката ми под жилетката си и дъха и в устата си. Как лежахме съвсем сами зад запотените стъкла в старото комби и в този момент може би преливахме от доброта. И как се смяхме, когато парченцата от републиканската лепенка литнаха над паркинга. После съм заспал с тези мисли. В неделя прибрах якето в куфара и го занесох в колежа, въпреки новоизказаните съмнения по повод войната на господин Джонсън и господин Макнамара при вида му мама щеше да ме засипе с въпроси, а аз все още не разполагах с подходящи отговори. Но се чувствах готов да облека якето и наистина го носех. Заливах го с бира, посипвах го с пепел от цигари, изцапах го с кръв. Бях с него, когато в Чикаго ревях с всичка сила. Целият свят гледа и се случи да ме напръскат със сълзотворен газ. Момичета са плакали на извезаните с бяло инициали ГФ отляво на гърдите в четвърти курс. Буквите вече бяха добили мръсно-сиви оттенъци, дори едно момиче лежа на него, докато правихме любов. Не взехме никакви предпазни мерки, тъй че сигурно е поизцапано и с сперма. Като си тръгвах от царството на ЛСД през 1970, от знака на мира, който бях изрисувал в кухнята на мама, бе останало само бледо очертание. Но то си стои. Другите може и да не го забелязват, само че аз винаги съм знаел какво представлява. 29. В неделя след празника се върнахме в колежа в следния ред. Скип в 5 часа той живееше в Декстър, най-близо от Тримани, аз в 7 и Нейт, към 9. Още преди да си разопаковам багажа, позваних в Франклин. Не, информираме момичето на рецепцията, Карл Джербър не се бе върнала. Очевидно нямаше никакво желание да дава каквито и да било обяснения, но я изнудих. Най-сетне успях да изкопча, че на рецепцията имало две картончета напуснала. На едното било напипани името и номерът на стаята на Карл. Благодарих и затворих. Постоях известно време, изпълвайки телефонната кабина с тютюнев дим, но след се обърнах. В другия край на коридора на една от масите за игра съзрях Скип, който тък му взимаше ръка.
Понякога се питам дали нещата щяха да тръгнат по друг начин, ако Карл се беше върнала, или дори ако бях накарал Скип да се откаже от играта, ако го бях докопал преди читалнята да ме изпревари. Но не успях. Стоях в телефонната кабина, пушех си палмали се само съжалявах. В следващия момент обаче от другия край на коридора долетя писък. О, не, мамка му! Мамка му, не мога да повярвам! На което Рони Маленфант, когато от тук не виждах, но безпогрешно познах по гласа, който няма как да сбъркаш, както стърженето на Трион в чворно елхово стъбло отвърна с радостен злорад кикот. Гледай, гледай, Ранди Еклс отнесе първата кучка от поствакансионната ера. Не отивай там, казах си. Ако отидеш, изгърмяваш, сега и завинаги. Разбира се, отидох. Всички маси бяха заети, но трима от нашите, Били Марчант, Тони Делука и Хю Бренан, се мотаеха наоколо. Стига да искахме, можехме да се насиним в някой ъгъл. Скип вдигна поглед от картите и двамата плеснахме длани сред димната завеса. Добре дошъл при откачалките, Пит. Охо, намеси се Ирони, я гледай кой бил тук. Единственият тъпак, който почти владее играта. Къде беше, смешнико? В Луистън. Чуках баба ти. Рони се разкикоти и пъпчивите му страни поруменяха. Скип ме изгледа сериозно и в погледа му като че имаше нещо. Не съм много сигурен. Времето си минава, Атлантида потъва все по-дълбоко и по-дълбоко, а човек има склонност да идеализира спомена. Да митологизира. Може да ми се е сторило, че се предава, че смята да стои тук и да играе карти, а после каквото сабя покаже, а може би просто ми казваше, че съм свободен да следвам своя път. Но тогава бях на 18 и доста приличах на Нейт, много повече, отколкото би ми се искало да си призная. Освен това никога не бях имал приятел като Скип. Той беше безстрашен, ръсеше еба си. На всяка трета дума, когато се хранеше в стола, момичетата не можеха да откъснат очи от него. Привличаше мацките с чар, за който Рони само можеше да мечтаеше в най-мокрите си сънища. Но Скип притежаваше и някаква неконтролируема стихийност, подобна на Тромп, който години наред си плува в кръвта и изведнъж пробожда сърцето или запушва мозъка. И той си го знаеше. Още тогава, едва що излязъл от училище и още с жълто по устата, както се казва, още по времето, когато смяташе, че в крайна сметка от него ще излезе обикновен гимназиален даскал и треньор по бейсбол, вече си го знаеше. Но аз го обичах. Обичах начина, по който изглеждаше, по който се усмихваше, по който се движеше и говореше. Обичах го и нямах намерение да го изоставя. Е, обърнах се към Били, Тони и Хю. Какво ще кажете за един урок по игра на карти, момчета? 5 цента на точка. Изтърси Хю и се разхили като идиот. Какво ти като, той си беше идиот. Давай. Цепи и раздавай. Свряхме се в ъгъла, запалихме цигари и взехме да цакаме карти като луди. Не бях забравил отчаяното зубрене през празничния уикенд и думите на мама за момчетата, които напоследък плащат с живота си, като не залягат над книгите. Не ги бях забравил, но в този миг ми се струваха също толкова далечни като спомена за Карл в моята кола и времето на здрача в изпълнение на Платърс. По едно време вдигнах глава и на вратата забелязах Сток Джонс, който, подпрян на патериците си, ни наблюдаваше с обичайното си презрение. Черната му коса бе станала още по-гъста, кичурите на душите му бяха още по-разбъркани и падаха по-тежко почти до яката на пуловера му. Той непрестанно подсмърчаше, носът му течеше и очите му бяха плувнали в сълзи, но иначе не изглеждаше по-болен от преди ваканцията. Столк. Възкликнах. Как я караш? Ами, кой знае, сигурно по-добре от тебе. Хайде, хръц-хръц, донеси си една табуретка и ще те научим да играеш, обади се Рони. Нямам какво да науча от тебе, отсече Столк и се отдалечи, потропвайки с патериците. Ние се заслушахме в шума от стъпките му и краткото покашляне. Той е патрав Шантавелко ме обича, отбеляза Рони. Само дето не знае как да ми го покаже. Аз ще ти покажа на тебе, ако не раздадеш малко карти, еба си, отсече Скип. Много, много ме е страх, отвърна Рони, имитирайки Елмър Фъд звезда, когато само той намираше забавен. После положи глава на ръката на Марксете. Пиер, за да покаже колко е уплашен. Звезда анимационен герой на Warner Bros. Б. Пехре. Но Марк рязко дръпна ръка. Мамка му, махай се от мен. Тая риза ми е нова и не искам да ми я омърляш с гнои от пъпки.
Миг преди Рони да грейне от радост и да заквичи от смях, улових в изражението му страшна болка. Но това не ме развълнува. Проблемите на Рони може да са си съвсем реални, но това никак не помагаше да го хареса човек. За мен той беше най-обикновен фукльо, който умее да играе карти. Хайде, подканих Били Марчант. Забързай се малко и раздавай. Искам после да получа. Но, разбира се, тази вечер никой от нас не седна да учи. Вместо да премине през ваканцията, треската се беше усилила и ни друсаше по-силно от всякога. Когато към 10 без 15 станах за нова кутия цигари, отдалеч разбрах, че Нейт се е прибрал. От стаята на Ник Праути и Бари Марго се разнасяше любовта расте там, дето е моята Розмари. Но в далечината дочувах песента на войника на Филокс. Нейт се беше скрил в дрешника и си окачаше дрехите. Освен дето нямаше друг в целия колеж, който да спи с пижама, Нейт беше единственият човек, който слагаше дрехите си на закачалка. Аз закачих само старото си училищно яке. Сега го извадих и взех да тършувам из джобовете за цигари. Здрасти, Нейт, какво правиш? Натъпка ли се с плънка от червени боровинки за 100 години напред? Аз. Започна той, но после видя какво имам на гърба на якето и избухна в смях. Какво? Толкова ли е смешно? В известен смисъл. Той потъна още по-дълбоко в дрешника. След миг изникна с старо моряшко палтенце в ръце, гледай. Обърна го да ми покаже гърба. На него далеч по-старателно бе изобразен същият символ. Само че Нейт беше използвал сребристо лепящо фолио. Този път се засмяхме и двамата. Присмял се хърбел на щърбел, отбелязах. Глупости, великите умове мислят еднакво. Такава ли била работата? Е, така ми се иска да вярвам. Да не би това да значи, че си си променил мнението за войната, Пит? Какво мнение? 30. Анди Уайт и Ашли Рейе така и не се появиха след ваканцията, до тук 8 души. В трите дни преди първата зимна буря, останалите се наблюдаваше видима промяна към по-лошо. Видима само за околните обаче. Ако си вътре в играта, гориш в треска и всичко ти изглежда почти както обикновено. Преди есенната ваканция каретата в читалнята имаха тенденцията да се разпадат и преразпределят през учебната седмица, дори понякога играта напълно замираше за известно време, докато хората посещаваха занятия. Сега групичките станаха почти постоянни и промени настъпваха единствено когато някой се замъкнеше да спи или се преместваше на друга маса, за да се отърве от уменията на Рони и непрестанното му дърдорене. Получи се така, понеже голяма част от обитателите на третия етаж не се бяха върнали с цел да продължат образованието си. Бари, Ник, Марк, Харви и не знам още колко народ почти се бяха отказали да се образоват. Бяха се върнали, за да продължат борбата за напълно безсмислените мач-точки. Мнозина от момчетата в Чемберлейн Трето Римско всъщност на практика вече специализираха Харц. Колкото и да ми е тъжно, ние с Скип Кърк бяхме сред тях. В понеделник изкарах 2-3 часа лекции, после си казах, абе, майната му, и се чупих. Във вторник въобще не отидох на училище, а през нощта сънувах, че играя Хардс дори помня част от съня, когато изпуснах дама пика, а картата беше с образа на Карл, после цяла сряда играх наяве. Геология, социология, история. Все думи, лишени от смисъл. През това време във Виетнам хеликоптери в 52 удариха виетнамски базов лагер в покрайнините на Донгха и пометоха цяла рота американски, морски пехотински, 12 убити и 40 ранени, опа, кофти. А прогнозата за времето за четвъртък беше засилен снеговалеж, който в следобедните часове ще премине в дъжд, ще образува поледици. Малцина от нас обърнаха внимание на тези предсказания и през ум не ни е минавало, че бурята ще промени посоката на живота ни. В сряда си легнах в полунощ и спах като заклан. И да съм сънувал Хартс или Карл Джербър, не помня. Като се събудих в 8 часа сутринта в четвъртък, навън валеше такъв силен сняг, че светлините на Франклин отсреща едва се виждаха. Взех душ, после бързо-бързо се замъкнах в читалнята да видя почнала ли е вече играта. Имаше само една маса – Лени Дориа, Ранди Екълс, Били Марчант и Скип. И четиримата бяха бледи, брадясали и уморени, сякаш не бяха мигвали цяла нощ. Сигурно наистина не бяха ставали от масата. Облегнах се на вратата и започнах да следя играта. В това време навън в снега ставали далеч по-интересни неща, но ние късно научихме за това. 31. Том Хъкаби живееше в Кинг, другия мъжки блок в комплекса.
Бекълбърт беше от Франклин. Двамата станали доста гъсти в последните 3-4 седмици и дори ходили заедно в стола. В онази снежна късно ноемврийска утрин тък му се връщали от закуска, когато забелязали, че на северната стена на Чембърлейн пише нещо. Тази стена гледа към другите университетски сгради. И в частност към Ист Анекс, където големите корпорации провеждат интервюта за работа. Двамата се доближили, зарязали пътеката и нагазили в току-що навалелия сняг, вече било натрупало 10 см. «Гледай», казала Бека и посочила следите в снега. Имало странни отпечатъци. Стъпките не били ясно очертани, а заметени, сякаш някой е влачил крака и имали по една голяма кръгла дупка от двете страни. Том Хъка би казал, че приличат на стъпки на скиор, който си е носил ските и се е подпирал на щеките. Никой не се сетил, че подобни следи би могъл да остави човек с патерици. Още било рано. Приближили се до стената на блока. Буквите били грамадни и черни, но снегът вече валял толкова силно, че трябвало да застанат на 3 метра, за да разчетат изписаните с спрей надписи. А ако се съди по разкривените букви, авторът ще да е бил доста разгневен. Но пак на никого не му дошло на ум, че на човек с патерици, който е гледал да не падне, докато е писал по стената, ще да му е било много трудно с краснописа. Надписът гласеше: «The peace symbol мамка му на президента Джонсън. Президент убиец. Се е малък ще вън от Виетнам. The peace symbol, 32». Чел съм, че някои престъпници, може би много престъпници, всъщност искат да бъдат заловени. Мисля, че случаят с Сток Джонс беше подобен. Очевидно не откриваше онова, заради което бе дошъл в Мейнския университет. И беше решил, че вече е време да си върви. А след като така и така ще напуска, нека преди това извърши най-грандиозния жест, на който е способен човек с патерици. Том Хъка би разказал на 10 момчета за надписа на нашия блок. На свой ред и Бека Обърт разказала на 10 девойки. Сред тях била отговорничката на втория етаж в Франклин. Клющаво самодоволно момиче на име Марджери Шагънхаймър. През 1969 Марджери доста се прочу в университета като основателка на Сдружението Християни за колежанска Америка. Сдружението поддържаше Виетнамската война и на щанда им в Мемориалния съюз се продаваха мъничките флагчета, които станаха толкова популярни по времето на Ричард Никсън. В четвъртък бях обедна смяна в стола и дори да кръшках от часовете, през ум не ми бе минавало да не отида на работа, не съм устроен така. Към 11 отстъпих мястото си на игралната маса на Тони Де Лука и се отправих към стола да изпълня задълженията си. Навън видях доста голяма група студенти, които бяха нагазили в снега и се взираха в нещо на северната страна на нашия блок. Доближих се до тях, прочетох лозунга и веднага разбрах кой го е писал. На Бенет Роуд беше паркирана синя служебна университетска кола, а пътеката към страничния вход на блока беше запречена от две полицейски патрулки. Марджи Шагънхаймър също беше там и разговаряше с няколко души, сред които 4 ченгета, деканът на мъжете и Чарлз Ебърсол, дисциплинарният инспектор. Като дойдох и застанах най-отзад, тълпата наброяваше 50 зяпачи, 5 минути по-късно, докато стоях и любопитно протягах врат, броят им се увеличи на 75. А когато в 1:15 свърших да чистя прибирам и закрачих обратно към Чембърлейн, се бяха насъбрали поне 200 души, които стояха на групички и зяпаха. Днес трудно ни се вярва, че който и да е надпис може да събере такава огромна публика, особено в подобен скапан зимен ден, но не бива да забравяме, че става дума за един много по-различен свят, в който никое американско списание като изключим от Дъжд на вятър Popular Photography не дръзваше да публикува голи снимки, на които да се вижда побисно толкова смяване на заснетия обект, а вестниците не смееха и да шукнат за сексуалния живот на политиците. Така беше преди потъването на Атлантида, твърде отдавна и много далеч, в свят, в който поне един комик беше осъден и тикнат в затвора, задето изрекал думата еба на публично място, а отбеляза, че в шоуто на Ед Саливан звезда човек може да си чопли ногтите, но не и да си пипа оная работа. В онзи свят някои думи все още шокираха. Звезда Ед Саливан 1901-1974 телевизионна звезда, прочут с шоуто на Ед Саливан 1948-1971, в което представил популярни или изгряващи звезди. Б. П. Р.
Да ние знаехме неприличните думи. Разбира се, че ги наехме. И непрекъснато ги повтаряхме. Еба си, върви на майната си, майка му стара, да те еба в гъза, еби му майката. Но на стената с огромни, метър и половина черни букви пишеше мамка му на Джонсън. Мамка му на президента на Съединените американски щати. Че и президент убиец. Някой беше нарекал президента на Съединените американски щати убиец. Не можехме да повярваме. Като се връщах от Холиок, вече беше пристигнала и другата университетска патрулка, а ченгетата наброяваха шестима, направих сметка, че това прави почти всички полицаи в университета, и тъкмо се опитваха да закрият надписа с огромно жълто платнище. Тълпата се разшумя, после започна да ги освирква. Онези раздразнено изгледаха на събралите се студенти. Един им викна да си вървят, сигурно все има къде да отидат. Може и така да беше, но на повечето очевидно тук им харесваше, защото почти никой не си тръгна. Ченгето, което държеше левия край на платнището, се подхлъзна в снега и едва не падна. Неколци на зрители изръкопляскаха. Онзи се обърна и лицето му се сгърчи в дива омраза. Аз смятам, че именно в този миг започна промяната и се отвори пропастта между поколенията. После поднови борбата с платнището. В крайна сметка се умяха да закрият първия знак на мира и думата мамка му от мамка му на Джонсън. Щом успяха да скрият ужасната лоша дума, тълпата наистина се разпръсна. Снегът вече обръщаше на суграшица и стърченето на двора започваше да става неприятно. Ченгетата по-добре да не ти виждат якето, ненадейно каза Скипи, аз се огледах. Стоеше до мен и беше с суичерска чулка, пъхнал ръце дълбоко в големия джоб отпред. Дъхът му излизаше като бяла пара и той нито за миг не откъсваше очи от полицаите и от видимата част от надписа «Джонсън». «Президент убиец? САЩ вън от Виетнам?» «Ще помислят, че си бил ти. Или пък аз». Скип се подсмихна и се обърна. На гърба на суичера му се мъдреше още едно пилешко краче, изрисувано с ярко червено мастило. «Божичко! Кога го направи?» «Тази сутрин. Видях от Нейт. Той свира мене. Толкова е готино, че не можах да не го изкопирам. Няма да помислят, че сме ние. И през ум няма да им мине. Не, сигурно няма. Въпросът е защо вече не разпитват Столк. Не, че ще се наложи да го разпитват дълго, за да изкопчат истината. Но ако е Бърсол, дисциплинарният инспектор, и Гаретсън, деканът на мъжете, не го бяха хванали на разпит, то това бе единствено защото още не бяха говорили с... Къде е милото? Знаеш ли? Суграшицата се усили, биеше клоните на дърветата и боцкаше по всеки сантиметър гола кожа. Младият героичен господин Диърборн е на двора да опесъчава пътеките с десетина приятелчета от запаса, обясни Скип. Видяхме ги от читалнята. Возят се с истински военен камион. Мален Фант каза, че нишките им така са се надървили, че сега няма да могат да спят цяла седмица. Стори ми се доста умно съждение за Рони. Милото като се върне. На, да, като се върне. Скип вдигна рамене, сякаш да каже, че всичко вече е излязло от контрол. Обаче до тогава може да поиграем карти, какво ще кажеш? Исках да кажа много неща по много въпроси. Но не казах нищо. Върнахме се вътре и рано след обед играта беше в разгара си. Играеха едновременно пет карета, 46 беше задимена като лиси чарник, а някой беше домъкнал грамофон, за да слушаме Beatles и Stones. Друг пък измъкна надраска на малка плоча с 96 сълзи, която се въртя нон-стоп поне цял час. Плачи, плачи, плачи. Прозорците откриваха добра гледка към дулчинката и елеята Бенети от време на време над зъртах, очаквайки да сваря Дейвид Диърборн и облечените му в униформи приятелчета да се пулят пред северната стена на блока, обсъждайки дали да приберат Столк Джонс с пушки или просто да го погнат с байонети. Разбира се, нямаше да направя нищо подобно. Може и да си скандират убийте Конг. Дръж се USA. Докато тренират на футболното игрище, но Столк беше сакат. Затова пък с огромно задоволство щяха да се порадват как комунистическият му задник ще изхвърчи от Мейнския университет. Не исках това да става, но не виждах как може да се избегне. Столк носеше пилешкото краче на гърба на якето си от самото начало на семестъра, дълго преди останалите да се светнат какво значи, и милото го знаеше. Освен това Столк щеше да си признае. Ще се справи с декана и дисциплинарния инспектор по същия начин, по който борави и с патериците, с решителен плонж с рогата напред.
Пък и в крайна сметка всичко взе да ми се струва доста далечно, нали се досещате? Както лекциите. Както Карл, след като вече се бях уверил, че наистина е заминала. Както мисълта, че може да ме мобилизират и да ме изпратят да мра в джунглата. В момента действително и належащо ми се струваше единствено преследването на лошата кучка и желанието да стрелям луната и да натреса на тримата си съиграчи по 26 точки наведнъж. Действително ми се струваше единствено играта Хартс. Но тогава се случи нещо.